I dnes, ako sme ošte tu zajedno pred teb, Gospodi, verujeme, če je po tvojeto blagovolenie. Ние не знаем до кога благовремието, с което сме се ползвали до сега, ще продължи. Отутре се предвижда краткосрочно прекъсване на събранията ни поради общонационално въвеждане във връзка с коронавирусната пандемия на ограничителни мерки, засягащи общуването на хората. Молбите и очакванията за изцеление от коронавируса се намножиха и сред тези, които се надяваме на закрила от теб. Да, Господи. И ние ги възобновяваме молитвите. И ние възобновяваме молитвите и подкрепяме в този час за боледуващите наши брате и сестри. Амин. По този повод те молим и да покажеш за пореден път милост към така неразбрания ни народ. Милост. И оттеглиш от него този върлуващ по целия свят бич Божий, който може да е и плод на човешката самонадеяност, който е може би пролог към изливането на споменатите в откровението на св. Йоанна язви. Ако пък е дошло време за въздаяние на националните ни грехове, пожали душите, за които има надежда за спасение. Защото наред с порочността в българската душевност още се съхраняват тук и там ценни добродетели, заради които бедният ни народ заслужава и да бъде обичан. Моля те, разпръсни всякакви вражески сили, Господи. Амин. Амин. В името на Господа Исуса Христа. Амин. Амин. За времето след изтичането на оповестения карантинен период през следващия месец сме предупредени, че предстои да бъде изпитана вярата на християните в страната ни. Алилуя. Предстои, според едно твое откровение, което приемаме с вяра, отделяне на козите от овците измежду вярващите. Алилуя. Дали това ще бъде за мнозина ситуация, водеща към окончателно закоравяване, и дали ще бъде дадена възможност да изправят пътеките си на онези, които не се чувстват готови за съдния ден? Дали такива не сме и ние тук, или поне някои, сред които слагам и себе си? Никой от нас не иска да се намери сред неодобрените от теб. Съзнаваме, че сме далеч от съвършенството, към каквото ни направляваш, давайки ни да живеем по дух. И затова те молим да ни укрепиш в единение с теб, Господи Христе. Алилуя. Заради светилниците ни с небесен елей за дните и нощите на мрака, през които може да бъдем прекарвани във време на изпитание. Алилуя. Защото ти си ни определил не за духовна дремливост. Това време разделно предстоят и избори за излъчване и сред тези, които искат да ни управляват, на предпочетените от мнозинството. Дай Боже мъдрост на множество и сред народа, да по Негова воля да бъдат издигнати за управници такива кандидати, посредством които да се осъществява Твоята воля за доброто на хората. Води към духовно просветление и спасително покаяние и избирателите, и кандидатите за държавни постове. А сега присъединяваме се към покайната молитва на Давид с позоваване на отделни стихове от Псалом 51, отнасящи се както за нас, така и за целия български народ, без перифразирането им да означава преиначаване на свещеното слово. Боже, смили се над нас заради милостта си и заличи беззаконията ни заради голямото си милосърдие. Алилуя. Защото ние съзнаваме всеки вината си и грехът е пред духовните ни очи. И ти си прав да ни осъждаш със своята справедлива присъда. Понеже желаеш искреност вътре в човека, научи ни на мъдрост в скришното на сърцата ни. Сърца чисти сътвори у нас, Боже, и дух постоянен обновявай в тях.
Амин. Да не ни отхвърлиш от присъствието си, нито да отнемеш Святия си Дух. Амин. Жертва на Бога е дух съкрушен, сърце съкрушено и разкаяно. Боже, ти няма да презреш. Амин. Освобождаващият дух нека ни подкрепя. Тогава ще научаваме нуждаещите се от покаяние грешници на Твоите пътища. И такива, каквито бяхме и мнозина от нас, ще се обръщат към Тебе. И сега бъди сред нас и подействай с благодатта си на умовете и сърцата ни. Преди вероятното ни разпускане до края на този месец, молим Те, Господи, да отговориш и на нуждите, които ще бъдат представени, като погледнеш милостиво, особено там, където се касае за живот или смърт. В името на Господа Исуса Христа, остани с нас, Господи, и води по-нататъчното ни събрание. Значи, като спомена управниците, идва този стих от Римляни 13 глава, преди и втори напък. Всяка власт е от Бога и няма власт, която да не е от Бога. И колкото власти има, всичките са подредени от Бога. Не, точно така, на същия смисъл. Това е така. Така че, ако народа избира, той Бога избрал. Да, да, така е. Слага сърцата на хората, да, зависимост от нас. И той чака ние да се помолиме. Чака ни да поискаме ние, ама ние не искаме управници. Такива, които са по волята. Амин. Страх от Бога и милост към сигурно си. Има ли предложение за някоя песен, с която с каква песен да започнем? 5-7-4. Слух каза, той попечата за това ти, Христо сам обеща. Ако исте напредите, слънцето изпредите, луната планините, Бог знай се всякога. Ти погледни към небе, както Авраам стори, жалото те не съвзирай, не гони те вързи. Ако исте знак реките, слънцето и звездите, луната планини, вярвай, кога избледне яд, слънце, луна, зора, само след миг ще проблесне вечната светлина. Ако изчезнат реките, слънцето и звездите, луната, планините, Бог сна се всякога. Вярвай, кога умираш, огнена изпитня, Бог обещал е да бъде с тебе в пламъка. Ако изчезнат реките, слънцето изведите, луната, планините, Бог сна се всякога. Жалвай, макар да останеш самича на света, вярвай, Исус ще те води нежно като баща. Ако изчезнат реките, слънцето и звездите, луната, планините, Бог
nase всякога. Скоро ще дойде во слав, сам царя на света. Вярвай, той лиде да вземе, верните в небеса. Ако исчезнат реките, слънцето и звездите, луната, планините, Бог снасе всякога.
veliki čudesa. I kad naroda svoj široko vodil, nakazo mnogi ljubi za koga. Stoga svoj skorki zvik vam Bože moli, velik si ti, velik si ti. Toga sve stoki zvik vam Bože moj, velik si ti, velik si ti. Toga spasi te nas ljubav i milost, sazra srednost i srednji šteta. Koga govi da pat na kresta stoješ, raz nad za grehove te nasveta. Toga sa skorki zvikvam Bože moj, velik si ti, velik si ti. Toga sa skorki zvikvam Bože moj, velik si ti, velik si ti. С нищо не се отличава от роб, макар и да е господар на всичко, но е под настойници и домоуправители до определения от бащата срок. Така и ние. Докле бяхме невръстни, бяхме поробени по стихиите на света. Но когато се изпълни времето, Бог изпрати своя син единороден, който се роди от жена и се подчини на закона, за да изкупи ония, които бяха под закона, да получим усиновление.
А понеже вие сте синове, Бог изпрати в сърцата ви духа на своя син, който дух вика Ава, сиреч, отче. Затова не си вече роб, а син. Ако пък си син, то си наследник Божий, чрез Исуса Христа. Но тогава, понеже не знаехте Бога, служихте на богове, които по естество не са богове. А сега, като познахте Бога, или по-добре, като бидохте познати от Бога, как се връщате пак към немощните и оскъдни стихии и искате пак изново да им служите татичните дни, месеци, времена и години? Боя се за вас, да не ви напразно, да съм се трудил помежду ви. Моля ви, братя, бъдете като мене, защото и аз бях като вас. Вие с нищо не сте ме обидели. Знаете, че когато ви благовестих, за първи път аз бях немощен от дух. И при все това, вие не презрахте моето в плътта ми изкушение и не се погнусихте от него, но ме приехте като ангел Божий, като Христа Исуса. Колко благатки бяхте тогава, свидетелствам за вас, че ако да можеше, очите си щяхте да изтъргнете и да ми ги дадете. И тъй, враг ваш ли станах, като ви говоря истината? Ревнуват за вас не с добра цел, но искат да ви отлъчат от мене, та вие за тях да ревнуват. Добре е да имате ревност към доброто винаги, а не само когато съм помежду ви. Чеда мои, за които съм пак в родилни болки, докле се изобрази във вас Христос, искал бих сега да бъда помежду ви и да изменя гласа си, защото съм в недоумение за вас. Кажете ми вие, които желаете да бъдете под закона, не слушате ли закона? Защото писано е, Авраам имаше двама синове, един от робинята, а друг от свободната. Но който беше от робинята, по плът се роди, а който беше от свободната, по обещание. Това се разбира иносказателно. Това са двата завета, единят на Синайската планина, който ражда за робство и който е Агар. Понеже Агар означава планината Синай в Арабия и съответства на сегашния Йерусалим и робува с децата си. А горният Йерусалим е свободен, той е майка на всинцен, защото писано е «Развесели се, неплодна ти, която не раждаш, възкликни и извики ти, която не си изпитала родилни мъки, защото на пустеницата има много повече деца от оная, която има мъж. Ние пък, братя, сме като Исака, чеда на обещание. Но както тогава роденият по плът гонеше родения по дух, та и сега. А какво говори писанието? Изпади робинята и сина й, защото синът на робинята няма да бъде наследник, заедно с сина на свободната. И тъй, братя, не сме деца на робинята, а на свободна. Амин. Тъй, ние ставаме наследници кога? Когато си отиде нашия усиновител. А той беше Господ Исус Христос. Веднага след неговата смърт, оние, които вярват в него, стават негови наследници. И на оние, които го приеха, даде им право да се наречат чеда Божи. Чеда Божи, които не от плът, а от дух се родиха, т.е. от вяра се родиха. И тук искам да кажа две думи за новорождението, защото много хора читат, че новорождението представлява едно откровение. Моли се за Бога и Бог ти казва, простени са ти греховете и ти вече си новороден. Кога става нашето новорождение? Когато съм бил невярващ и са ми говорили за някой, че е повярвал,
Нали аз съм горкият човек. Той се го завербува в някаква секта. Когато аз изповядах на трима от мои съученици, били сме в един клас, двамата Никола и Георги казаха, ще дойдеме да видиме къде ходиш, на каква църква. А Стоян ми казва, Пепи ми викаха на мене като ученик, Пепи, внимавай, да не те завербуват някоя секта. Разни секти има сега християнски. Внимавай, да не си загубиш свобода. Тук апостол Павел говори за свобода. И те хората считат, че ония, които ходят на църква, вече станали роби. А то е точно обратно. Прочетах една брошурка от католическа църква, нали, понеже Джон Бивиър чета една книга, която до 130 страница много ми харесваше. Обаче от 130 страница, нали, той пише, че дядо му, майка му, всички са били хванати от клопката на Сатана. А в 130 той падна в клопката на Сатана. И почва да учи там хората, че апостол Яков го е родила Дева Мария, че Свети Йоан Кръстатски се съмнявал дали Исус е Месия, дали не е Месия и други неща и го виждам как е пропаднал в клопката. И затова ви казвам, тая книга, клопката на Сатана, направо я слагайте в печката. Той е попаднал в клопката. Той е повярвал, че Йоан Кръстатски, това Йоан Кръстител, се е съмнявал, че Исус е Син Божий. Защо? Защо заплатил двама ученици при него да го видят и заплатили си Месият? И той вика се е съмнял. Защо ги е пратил? Възможно аз вярвам, че тия двама ученици са Петър и Андрей. Двамата братя. Той ги е пратил и те са първите ученици, които станаха ученици на Исус. Пратил ги е, за да станат ученици на Исус. Той е знал много добре. Най-големия пророк за всички времена. За съжаление, трябва да ви кажа, че покойният български патриарх беше писал една уводна статия по случай рождения ден на другаря Ленин, че Ленин е най-великият пророк за всички времена на планетата. Но Исус казва, че най-великият пророк е Йоан Кръстител. Роденият от жени няма по-голем пророк от него. А знаете ли кой е най-големият пророк извън? Ами Исус, няма по-голем пророк. От него няма по-голем пророк. Но, ето той се заблуждава и заблуждава и другите. И който остане в католическата църква, той ще бъде погубен. Католическата църква има хора, които светят много повече от него и от мен и от много евангелисти. В православната църква има хора, които светят, но има и грешници. В евангелските църкви има хора, които също светят. И са в небето. За един от тях знам, че е Георги Тодоров, пастира на Великотърновската църква. За сестра, за няколко сестри, майката на брат Павел, още една сестра, че са там, в небето. Имам откровение, че са в небето. Те са евангелски християни. Защо ви казвам това? Защото не е от значение в коя църква ходи. Не е от значение какво име носиш. Православен, католик, евангелист, евангелисти, аз им казвам, вие не сте евангелисти, има само 4 евангелисти, които са написали евангелизма. Другите сте грешници. Ама как може да ни наричат грешници? Ама такива сте и аз съм такъв. Защото Писанието казва, Библията казва, Новия Завет казва. Ако някой каже, че не е съгрешил, е лъжец. Лъжец, пише го тук в Библията. И не само, че той е лъжец, ами прави и Бога лъжец. Защото Бог казва, всички са съгрешили, а той казва не. Апостол Павел казва, всички ни затвори, на това е петата глава, за да може всички да ни помилва. Всички ни затвори в грех. До един, който каже, че не е съгрешил, е лъжец. Нема такъв. Роден в евангелско семейство, православно католическо, къде ще да е роден е грешник? Защо? Самото му естество е грешно. Самото естество, неговото естество е грешно. И така, роб е
наследника, докато не е получил наследството. И когато Исус умра за моите грехове, аз е умрал за моите грехове, и аз съм повярвал, че е умрал, и вярвам, че е възкъснал, аз съм неговия наследник. И тук сега трябва да бъдем безмилостни към тия пастири, които говорят лъжи от амвона. Снощи слушах един от Силистра и той: а всичките ви бъдещи грехове са ви простени. Така ли? Има ли тук някой от вас, който да вярва, че бъдещите му грехове са простени? Има ли някой? Така ли? Къде пише това? Къде го пише Библията? Представате ли си? Идва Антихрист, даваш си ръката да ти удари печата, даваш си челото, покланиш му се, идва страшния съд и на белия бял престол съдята казва: ти се покланил на Антихрист. Е да, ама пастира каза, че бъдещите ми грехове са простени. Пастирът каза, че бъдещите ми грехове са простени. Какво казва Исус за последно време, за тия времена на Антихриста? Ще ни бъдат ли простени греховете, бъдещите? На кои? На ония, които стоят до край. Бъдете твърди и който стои до край, спасен ще бъде. И защо се проповядва това? Еми защото информаторите, бъдещите им грехове, които ще извършат, да предават хората им за простени предварително и те стават информатори. Но горко им! Но горко им! И така, кои са новородени? Ами тия, които се родиха от вода, приеха водно кръщение. Това е едно тайнство. Не знаем и какво е това тайнство. Какво? Ма децата не разбират. Е, какво като не разбират? Ти какво па разбираш от водното кръщение? Какво разбираш? Ражда се от вода. Какво разбираш от образването? На осмия ден детето го образва. Какво разбира това дете, като го образва? Нищо не разбира. Но е в завет с Твореца на Вселената. Водното кръщение, влизаш в завет с Твореца на Вселената. Ама било дете, ама било възрастен. Не, децата не разбират. Казвам ви това, има анатема, не го проповядвайте. Може да не си кръстите децата, но не проповядвайте да не се кръщават деца, защото сте под анатема. Записано, 124-то правило. Който проповядва да не се кръщават деца, да бъде анатема. И е гласувано на Вселенски събор. Който го проповядва, да бъде анатема. И така, ние сме роби, докато закона ни заведе при Исус Христос. Не кради, не лъжи, не убивай. Е, сега като ни заведе и ние се родихме от духа и станахме новородени, по какво ще познаеме, че сме новородени? По какво ще познаеме? По откровение. Може и по откровение. Аз съм познал по откровение. Когато ми се простиха греховете, извиках с колкото мога глад. Господи, жив си и слава да бъде на името ти! И от този момент усещам, че нещо става с мен. По-рано, като ми говореха за некой, че направил някаква далавера, откранал и нещо направил. Е, те всички го правят, какво ме занимават? Сега обаче реагирам по друг начин. Когато някой говори лъжата, ето тая лъжа, независимо кой е, дали е патриарх, дали е цар, дали е президент, дали е министър-председател, аз реагирам на тая лъжа и казвам, не съм съгласен. Дали е пастир? Ето снощи този пастир говори, аз реагирах и го изключих, го повече да не го слушам. Всичките ви бъдещи грехове са простени. Кво е това? Лъжа. Лъжа се проповядва от телевизията и от амон. Тачите дни, месеци и години. Кои тачат дни, месеци и години? Които са под закон, а ние не тачиме. И се връщате към старите стихи. Какво се тачи в България? Знаете ли 1 април ден на какво е? На лъжата. 1 април се празнува в България като ден на лъжата. А кой е баща на лъжата? Еми дявола. Еми това е ден на дявола. И на времето дали, имаше един вестник Стършел и аз им писах едно писмо. Точно така, както ви говоря. И ми написах писмото.
Баща на лъжата е дявол и вие му празнувате празника. И на цели страници пише 1 април ден на лъжата. В Стършел. От следващата година обаче смениха ден на лъжата и го направиха ден на шегата. На шегата, ден на шегата. Нали? Не на лъжата, а на шегата. Тачиме ли ние други такива езически дни? Ми тачиме. 8 март. Какъв дан? Какво е то? Какво празнувате на 8? Ами ден на жената, ден на мъжа. 2 февруари, ден на девой. Ден на труда, ден на овчара, ден на говедара, ден на строител, ден на машиностроител. Какви са тия дни? Езически дни. Езически празници. И мисля, че пророк Даниил казва за Антихриста, че ще стори намерение да измени празниците. Измени ли ги? Измени ги за оня, който вярва. Ама аз не вярвам нито на 2 февруари, нито на 1 април. Нито на 1 май, че е ден на труда. Че и там трудещите на 1 май вече станаха много благословени и много богати и много щастливи. Езически празник беше манифестацията. В моята характеристика е записано, Петър Велев не ходи на манифестация. Не ходи. Защо? Защото е езически празник. Тодор Живков там на мавзолея и викат и крещат. И един наш брат, понеже не викал, един отрадник му ударил един юмрук в корема ли, къде беше. Викай бе, идиот ли, какво го нарекал. Викай бе, викай там. Ами същото поведение, както на императорите. Поклони се на идолите. Принеси жертва на идола. Кой е идола? Другаро Живко. Измениха празничните времена. Решиха да ги изменят, но не можаха да ги изменят. Не знам дали знаете, на 5 декември, само не помня каква година, 31 година ли беше, е взривен храмът на Червения площад, който е подобен на Александър Невски, даже по-голям от Александър Невски, е взривен. В чест на 5 декември, рождения ден на другаря Сталин. Подарък на другаря Сталин, взривили са храма на Христа Спасителя. Сега са го възобновили и ако гледате руска телевизия на Възкресение Христово, на Рождество, там са и ръководителите. Путин, Медведев, по някой път, Путин не е там, а в някакво село, ходи на църква. Но какво е това? Промяна на празничните времена. Кой иска да ги промени? Христос ли? Антихриста? Кой иска да ви върне назад да празнувате такива обичаи, такива традиции? Кой духа на Антихриста? Антихристите. Те искат. И затова ви казвам тия демонстрации, тия които ги вършат сега и днеска имало някакъв там протестират, не знам, кръчмарите ли, тия ресторантьорите ли протестират. Ами Господ е наредил да се затворят кръчмите. Затварят кръчмите и затварят са ресторантите. Той допуска и той нарежда. Защото ние ще прочетем, аз ви обещах, че всека събота ще ви чета по няколко пасажи от няколко глави на пророк Исаия, това, което говори, че Господ ще го направи. Защото лъже учители твърдат, че това не го прави Господ. Че това го прави дявол, че той е измислил коронавируса и сега тормози пияниците и им е затворил кръчмите. Дявола е затворил кръчмите и затворил кафенетата и е затворил там игралните домове. Нали? Дявола ги е затворил. За да не ходят в кръчмата и да не вършат, да не се напиват. Всичко е допуснато от нашия Бог, нашия Господ. И така,
Да тачиме ли дни, месеци и години? Нема нужда да ги тачиме, защото ние вече сме нови творения. И пак ви казвам, за новороденият човек, той трябва да знае кое е добро и кое е зло. И дори който не е новороден, знае. Много добре знае. Тук Димитър Куличев каза, не знае ли, че това било зло? Как да не знаеш? Адам е ял от дървото за разпознаване добро и зло. И всеки Адамов син или дъщеря знае кое е добро и знае кое е зло. Знае. Но на новородения не приема злото. Отхвърля злото. Прилепява се към доброто. Отхвърля лъжата. Приема правдата. Приема истина. Отхвърля нечестието. Приеме това, което е истинско. И когато вече се изпълниха дните, Бог прати своя единороден син, за да може да ни направи негови братя и сестри. И като повярвахме и приехме неговото учение, ние вече сме негови братя и сестри и сме свободни. Свободни. Тук трябва да кажа, че десятъка също е от робството. И ония християни, които дават десятъка си, са още роби. Те са роби. Дарението е от Новия Завет, но десятъка е от Стария Завет. Така че не ми давайте десятъци, ако имате да дадете нещо, някакво дарение за църквата, за сиромаси, за някакви проблеми или кажете нещо друго, дарявайте. Дарявайте за книги или за брошури или за мирни договори, дарявайте, но не десятъци, защото десятъка те вкарва под закон и като не го дадеш, ще получиш наказание. А като не дадеш дарение, няма да получиш. Тото той казва, колкото сърце му дава и то трябва да бъде даден от сърце, не с притеснение, не с насилие. Давай тук, давайте пари, давайте. И така да не би напразно да съм се трудил. А тия християни, които пазаха тия дни, месеци и години, какво направиха? Не отстъпиха. Тие, които ходеха на манифестация, викаха ура, какво направиха? Поклониха се на Антихриста. Покланят се на Антихриста. Някои говорят, че тук апостол от тук си вадат извод, че при срещата на апостол Павел пред Дамас с Исус, той е имал болни очи и не е виждал. И не е виждал, и от тук си вадат извода, че коринтяните са били готови да си извадат очите, за да му ги дадат на него, за да може той да вижда. Ама не пише такова нещо. Това са такива човешки умотворения. И твърдат, не, апостол Павел не е виждал и така е написал толкова послания, ама не, той ги е диктувал, други са писали, но некъде със собственоръчно ви написах това, пише от някои от посланията, ще стигнем до него. Защо ревнуват? Ревнуват, за да ви поробват. Да ви поробват под закона, който самите тия, които ревнуват, не го изпълняват. Не го изпълняват. Тия, които ревнуват, искат да ви накарат вие да пазите съботата или неделя или нещо друго, самите те нито пазат събота, нито неделя. Ама искат вие да кажете, че ще го пазите, за да попаднете, да попаднете под закона и да станете роби, а не свободни. А не свободни. Същото е сега и с тия пости. Поста ги, нали, православната църква е наредила 40-дневен пост. Въздържание от животинска храна. Мляко, месо, мляко и така нататък. Обаче това не е закон. Ако четете светиите и старците, ще видите, че те казват, не трябва да се налагат такива пости на всички хора под един знаменател. Един е болен и липсата на млеко, масло и месо ще бъде вредно за него. Сега, друг е по-силен,
За него поста не има значение. За нашия брат Панчо и една година пост да наредат, за него нема проблем. Но той без това си пости. За брат Количев, ако наредат такъв, има някакъв пост, който е бял пост, му казват, да се пости, да не се яде месо, а само млеко и млечни продукти може. Еми той цял живот е такъв вегетарианец и не яде месо, на цял живот пости. Но веднага трябва да ви предупреда, че и Хитлер е бил вегетарианец. Така че това, че си вегетарианец, е абсолютно никакво значение пред Бог. Поста не е само в неядене. В неядене на месо, млеко и така нататък. Поста е духовен. Поста е духовен. Поста е като си легнеш и почнеш да мислиш за това, за оня, да нема връжда в сърцето ти против него. Това ли бе, това за къв се мисли, аз ще го правя него. Или да го кълнеш. Може ли да не ядеш месо, млеко и яйца, а да кълнеш? Ми никакъв пост. Това е глад. Това е глад. И затова поста е преди всичко духовен. Да се укротиме, да не осъждаме другите. Но това не значи, че трябва да съгласяваме с лъжата. Не ги осъждаме, но трябва да кажем истината. Това, което говориш, господин пастиро, е лъжа. Това, което говориш, ваше святейшество, е лъжа. Патриарх Кирил беше написал, аз в шести том, ако не се лъжа, на неговите там Път Господен, е записал. 1917 година, 17-та и 18-та година, в резултат на Октомврийската революция, в Русия се отприщи духовността. Вие вярвате ли? Не. И как се отприщи? Как се отприщи? Като свещеници, пастири, дякони и диригенти на хорове заминаха за Сибир и за концлагерите и претърпяха там 10, 20, а някои 30 години ужници. Нали ужници бе? Ужници какво е? Узник. Узник. Затворник. Узници. Узници. Затворници. Това ли е духовността? Това ли е духовността? А патриарх бе, какъв ще да е? Трябва да говорим истина. Трябва да се говори истина. А защо ревнуват? Ами ревнуват, за да ги привлечат народа към себе си. И да направят себе си богове. И да направят себе си богове. Нали, аз съм слушал, нали, такива агитатори и проповедници, казват, след 100 години, нали, Ленин ще го канонизират и Сталин и, нали, другите партийни величия, Тодор Живков ще ги канонизират за свети и ще ги наредат в църквите и хората ще им се кланят. Ще стане ли? Но няма да стане. Те това искат, ама няма как да стане. Няма да стане. Нали, макар че ги величаят. Сега някой ми е пратил на руски някакъв свещеник, величая Сталин до небесата и иска да го канонизира за светец. Сталин. Ами да го канонизира. Ама аз няма да му се поклоня, защото аз от Господа чух за Сталин. И свърли от дома си тоя диктатор. Портрета на тоя диктатор. За една сестра, която има проблеми. Иди и кажи да изсвърли портрета на тоя диктатор. На моята първа братовчетка беше болна от рак. Ако не изсвърли портрета на Ленин от дома си, няма да я изцера. И тя си умре. Пешкота заради един портрет. Еми за един портрет. Защо? Защото Бог ревнува. А те ревнуват за себе си. Искат да ни накарат да не обичаме нашия Господ, да не обичаме светиите, тек да ги обичаме, на тек да се кланяме. Няма да стане. Няма. Защо? Защото така е пророкувал. Портите адови няма да надделеят на църква. Няма да надделеят. Каквото и да правят, каквото и да се запъват,
Няма да успеят и няма да надделят. Вие, които желаете да бъдете под закон, нали всяка събота слушате закона? В еврейските синагоги всяка събота се отваря и се чете закона. А искате да бъдете под закон. Защо искате? Ами за да попаднете под проклятие. Единия е роб. Не единия, а тук става въпрос за Измаил, но и за Агар. Кои са робите? Ами те, които са под закон. Защо? Защото не могат да го изпълнят. Защото не могат да го изпълнят и този закон ги бързва. И те са бързва. Не могат да го изпълнят. Тук ако има адвентисти, искам да ги попитам. Ако дъщеря им наруши или сина им съботата, какво трябва да направят според закона? Да го изкарат на края на града и да го убият с камъни. Кой адвентист си убил? Ама не, той е Стария Завет. И чакъде, нали, и Стария Завет. Стария, новия. Не може, изберете се или под закон, или под благодат. Защото ако си под закон, вече няма благодат. И ако можеше чрез закона да се спасим, нямаше нужда да идва Исус да умира, да го разпават, да се принаса в жертва, кръвта му да бъде за спасението на мнозина. Кои са тия мнозина? Тия, които ще повярват. Не е за спасението на всички. Това също е лъжа. Това също е лъжа. Кръвта на Исус е умилостивление за всички човеци. Не е верно. Само уния, които повярват. Нали, дадаха ми от адвентистите една книга. Кръвта на Исус е умилостивление за всички човеци, включително и за Юда Искариотски. И в небето ще видим спасени и Юда Искариотски. Ще го видим ли? Аз няма да го видя. Сигурен съм. Нема некои предатели, ще ги видиме, ама които са се покаяли, са станали и са казали пред църквата. Пастир Ангелов от Баптистката църква. Братя, аз съм ви предавал, простете. Той сигурно е там. Защо? Защото църквата... Прощаваме ти, прощаваме ти. Ама он е, който казва, а, кой ме видял? Кой ме видя? Кой знае? Кой знае? Господ знае. В Исаия казва, тия, дето вършат делата си, беззаконията си, мерзостите на скришно, си казват, кой ме видя? Каква безразсъдност? Ми видял ви, разбира се, Господ ви е видял това, което сте вършили на тази. И така, братя, ние сме наследници по обещание. По обещание. Обещанието е, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. А който не повярва, вече е осъден. Каквито закони, заповеди, каквото да изпълнява, той вече е осъден. Който не е повярвал, е вече осъден. И сега това, който вече е осъден, ами да се молим за тези брати и сестри, ами да се молим за тия наши антихристи. Те са наши управници, те са антихристи, ама Бог не ги благослови. Ами няма да ги благослови. Той ще ги благослови, ама кой ги благославя? Ами бащата на лъжата, който ги че да лъжат, да крадат, да грабят, да трупат и после ще трябва да дават отговор. И така двата завета. Единият завет е на Синайската планина и той ражда за робство. Това е закона. А другия е Сион, който ражда за свобод, който е свободен, горния Йерусалим. И ето вижте какво пише тук. Днешният Ярусен е баща на робите. Всички религии, еврейската, мюсулманската, християнската, отиват там и се кланят, нали, в Ярусалим. Но Ярусалим ражда за робство. Ражда за робство. Когато бех в Египет, сънувах сън, че стоя на брега на реката Нил, и от пустинята виждам една бела точка, идва към мен, увеличава се, увеличава се, идва при мен Исус Христос в бела одежда и ми казва, прегради реката. И аз си казах, нищо не казах, но си казах, цял живот сигурно трябва да града. Тая река е по-широка от Дунава. Кога ще е преграда? Има да града, изимам един камък и го фърлям в реката. Фърли го, той цъмбурна, и потъм. Обръщам се и взимам още един камък. Докато се обърнах, мост
през реката. И той ми казва, фана ме за ръката и казва, тръгвай с мен. Минахме през моста и отидахме в Йерусалим. И като отидахме в Йерусалим, влезнахме в храма. И дойде един свещенослужител и Исус му казва, донеси ни светлина от храма, Никодиме, донеси ни светлина от храма. И Никодим отиде и донесе един еврейски свещник запален свещ. Но като влезна при нас, настана мрак. И днес в Израел има мрак. Защо? Защото не са приели Исус. Не са приели. Нашата екскурзоводка казва, вашия Месия така, така, така. Той тук е разпънат, тук са губили, тук това, вашия Месия, вашия Месия, вашия. А викам, той не е ли ваш? А, ние си чакаме нашия, още не е дошъл. Вие ще го дочакате, ама не е той, дето го чакате. Ще дочакате един друг Месия, дето изобщо не е Месия. И ще ви излъжи. Защото го чакате, затова. Чакате, той е дошъл. А в Израел има много християни. Нали, не говоря, че всички евреи са, нали, в тъмнина. Но ние, които още го чакат, са в тъмнина. Те са си в тъмнина. Но братя, те са наши брати и сестри. Ние трябва да станем едно с израелския народ. Ние трябва да станем едно с закона. Не може да станем. Или си под закона, или под Бога. Не може двете, разберете. Не върват двете. Законът се изпълнява съвършено. Чрез благодата, чрез любовта. Не може да изпълниш закона към съседа, ако мразиш съседа си. Нищо не може да не. Може да не крадеш, може да не пожелаеш жена му. Но щом го мразиш, ти си нарушител на закон. Защо? Защото си убиец. Който мрази брат си, е човекоубиец. Ти си нарушител на закон. Мразиш ли го, не върви. И така законът се изпълнява само чрез любов. Само чрез любовта. А тая любов е Божия дух, Христовия дух. Трябва да дойде в нас и той да ни научи да обичаме враговете си. Да обичаме противниците си, враговете си. Но да не обичаме делата на враговете ни. Делата на враговете. Но има някои, които, нали, няма как да ги обичаме. Веднъж един брат дякон беше тежко болен и аз ходих в болницата с брат Сечо, ходихме ли, не помня с него, да. Молихме се и Бог го изцери. И Господ ми даде сън, че след като е изцерен, са го извикали в държавна сигурност и той ме е предал. И отивам аз на църква пред вратата на бача Киро и той вика, брат Петио, радвам си, че те виждам. Абе, какво да ти кажа? Няма любов, бе. Няма любов в църквата. Вика, може ли да ти задам един въпрос? Кажи, има ли искрен християнин, католик, православен или протестант, искрен, който много да обича Юда Симонов Искариотски? Той се завъртя кръгом и си влезна в църквата. Защо избяга? Защото съвестта го бори веднага. Защо бягаш? Защо? И вие обичате ли Юда Искариотски? Не. И как ще го обичаш? Как ще ги обичаш тия предатели? Така че обичай ближния си, обичай врага си. Но предателя не мога да го обича. Той, който е убил брат ми и сестра ми, и убиха баща ми, и убиха и леля ми, и аз да ги обичам, тия убийци. И да се моля за тях Бог да ги благослови и те да отидат в небето. Еми, тия, които мене се опитват да ме убият, мене ми правят номера, ще ги обичам и ще се моля за тях. Но за убийствата на други хора няма кой да ме чуе. Няма кой да ме чуе. И да се молиш колко си искаш, убитите. Ние ще прочетеме, че убити земята ще върне кръвта на убитите. И няма да крие вече убитите. Бог ще направи всички тайно избити човеци да излезе с тая истина наяв. Ето аз ви казвам, моя баща е убит. Моята леля е убита. Срещу мен се правят десетина опити да бъда убит. Несполучливи. Бог е допуснал да са несполучливи. А може и да сполучат утре или други ден. Само че Господ ми каза, че ми помага
и че няма да успеят. И те се чудят защо не успяват. Чудят се защо не са успяли до сега. И според откровението, което имам, две смъртни присъди. Едната е от масоните и едната от комунистите. Две смъртни присъди. И те стоят. И утре Господ ще ги извика тия масони и тия комунисти, за вие защо решихте, че този човек трябва да бъде убит. Защо? Аз се моля. Прости им, защото не знаят какво правят. А той ми отговаря. Нема да им простя. Прости им, защото не знаят какво правят. Няма да им простя, защото знаят какво правят. Знаят какво правят. Ако не знаеха, ще им простя, но те знаят. Знаят какво правят. И така ние сме наследници по обещание. Обещано ни е. И се дръжте за това обещание. И изобщо не се притеснявайте. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Това е обещание за теб и за мен. Повярва ли? Кръсти ли се? Кръстих се. Повярва ли? Повярва. Повярвах. Кога в нас има един друг новороден човек? Кога? Когато се радваме с тия, които се радват. И когато плачаме с тия, които плачат. С кои? Които се радват. Нали, казах ви за моите приятели, които един ми каза, внимавай, че ти заплетеш в някоя секта. Другите дойдоха и повярвах. И после като ги видях, те запознават с съпругите си и казват, ето го, той е виновен. Какво съм виновен? Ти ни говори за Бога, ти ни заведе за църква. И сега жените ни се карат, защо ходим на църква, защо вярваме, викам, той е виновен. И така, когато един мой съученик, който знам, че е бил атеист и не вярваш, и на мен ми казват, че е повярвал, и аз, о, горкия човек, как така е повярвал? Аз новороден ли съм? Не. Когато науча, че някой мой приятел, вярваш човек, се е отрекал от Бога и е заявил, че не вярва в Исус, и тогава аз се зарадвам. Новороден ли съм? Не съм. Разбирате ли? По какво ще познаете дали сте новороден? По това ще познаете. Защото ако вие сте новородени и чуете, че един атеист е повярвал, не ваш родина, братовчет или родина, и той е повярвал, ще се изпълните с радост. Защото той е новородение във вас, ще се радва заедно с ангели. Той ще се радва. И когато пък разберете, че някой християнин се е отрекал от Бога и е станал антихрист, тогава ще се натъжите, защото и ангелите са натъжени, и Господ е натъжен, че този човек се е отрекал от Бога. Той се е отстранил от Бога. Тогава ще разберете. И тук накрая завършва с затова възрадвай се ти неплодна, която не раждаш, възкликни и извикай ти, която не си изпитала родилни мъки, защото на пустеница има много повече деца от она, която има мъж. Коя е тая на пустеница? Ами езичниците. Ние, християните, които сме станали деца на църквата. Станали сме деца на църквата. Ние, братя, сме като Исак, чеда на обещание. Вече говорихме защо. Защото Бог е обещал. Неговото обещание не може да се промени. Той не е човек, за да излъже. Божието слово не може да се промени. И затова четете Божието слово. Четете, защото ето казвам ви, тия книги, които напалетяха от Америка, пълни са с измами и лъжи. Има истини, има и лъжи. И хората е така се объркват в тия лъжи. Нали, внимавайте и какво слушате. И от телевизията. От българска християнска телевизия. Вашите бъдещи грехове са простени. Лъжа. Чиста
дяволска лъжа. Вършете, живейте си, яще, пийте, веселете се, крадете, лъжете, вашите грехове са простени. Така ли? Ма не е така. Ние ще прочетеме дали са простени. Ето тук вече говорихме по този въпрос във вторник. Делата на плътта са известни и те са прелюбодейство, блудство, нечистота, разпъство, идолослужение, магии, вражди, свади, ревнование, гняв, разпри, разногласие, съблазни, ереси, завист, убийства, пиянство, срамни гущаки и други такива. Отнапред ви казах, както и преди ви казах, че които вършат това, няма да наследат Царството Божие. Няма. Чуй ме, пастирю, който говориш. Ако тия неща ги вършиш, бъдещите няма да наследиш небесно. Няма да влезеш небесно. Но как може да ги избегнем? Само като обичаме ближния. Няма друг начин. Няма друг начин. Защото от всичките тия дела на плътта можем да бъдем освободени само чрез Святия Дух. Срамост е делата чрез действието на Святия Божий Дух. Блудство, нечистота, разпъство и така нататък. И затова изпади робинят. Изпадия. Изпадия тая, дето ни проповядва, че може да спасиме чрез дела, изисквани от закона. Изпади от църквата. Тя лъже. Не може да спаси. Не можем да си. Ама аз не крада, не лъжа. Има и друга една лъжа в много евангелски църкви, че тия, които не пушат, не пият вино и ракия, или не взимат наркотици и така, те вече са в небесното царство. Какво му правите на Господ, като не пиете и не пушите? Нищо не му правите. Какво му правите ви? И той е казал за нас, да не пушим, да не пиеме, за да не ни се разболяваме от рак на белия дроб. Голяма част от пушачите завършват живота си с рак на белия дроб. А той е казал заради нас, заради нищо. Ама аз не пия, ама аз, колкото не пиеш, колкото не пушиш, ама аз не ям месо, колкото не едеш. Какво му правиш ти? Колкото не едеш. И Бог трябва ти ръкопляска, че не ядеш месо. А това е учение за наредби на ястия, за които апостол Павел пише, ако не се лъжа към Тимотей, които Бог създаде да ядат с благодарност, с наслада благодарност уния верни, уния, които са верни, да ги ядат с наслада. И така не бъдете роби, а бъдете свободни. Сега тук за роб има две думи в гръцки език и е важно коя дума са употребили и затова според и брат ми се сърди там от Гърция за думата роб, защото думата роб има две значения. Едното значение е дяконис. Роб на гръцки означава дяконис. Знаете ли какво е дяконис? Дяко? Дяконис. А, дяконис. Дяконис на гръцки. Роб. Какво е дяконис в православната църква? Служител. Служител. Прислужник. Служител. Дяконис. Вие вярвате ли, че дяконите в църквата са роби? Ми не са роби. Ама той вика, та, сърди ми се, нещо, кара ми се. Ама викам, няма какво да ми се кара, думата дяконис означава служител. Божи служител. Божи. Има друга дума, която означава роб, не роб, а слуга на царя. Друга дума в гръцки. Слуга на царя. Аз съм съгласен да бъда слуга на царя, на царите и Господ на господарите. Слуга. Да бъда слуга. А не да бъдеш роб под закона. Това е съвсем друго нещо. Съвсем друго. Ама той е роб дяконис, той е свободен. Той е под благодат. Ако е истински дяконис. Нали? Разбрахме
къде сме? Ако сме под закон, сме роби. Ако сме под благодат, сме синове и сме свободни. Обаждат ми се и момчета, и момичета, които заявяват пред мен, че не могат да се справят с сексуалния грех. А тъгугади, блуднически, демони и бесове. И аз им казвам, начинът да се справиш е много лесен. Ама много лесен. Когато се появи такова желание и такава съблазна, казва се Исус. Исусе, освободи ми от този демон. Освободи ми от демона на блудството и той те освобожда. Ама срам ме, е като те е срам, ще падаш. А като падна, като паднеш, трябва да станеш. Като паднеш, трябва да станеш, защото ето ние ги прочем. Блудниците и прелюбодеите няма да влезат в небесното царство. Но в небесното царство ще бъде пълно с бивши блудници и бивши прелюбодеите. Бивши, ама не настоящи. Извършваш блудството, падаш и умираш. Дали, така говорят за един писател, че е така умрял. Но, къде ще се намери той? Ще се намери това, което казва Езекиил. Ако един праведник върши много праведни да, пред целия си живот върши правда и извърши беззаконие, и падне, и умре, умира като беззаконие. Нито едно от праведните му дела няма да се изпълни. Ама Господи, това не е справедливо. Справедливо е. Той го е наредил. Ако някой грешник целият си живот върши грехове, краде, лъже, убива, блудства, прелюбодейства и се покая, изповяда греховете си и повярва, умира като праведник. Умира като праведник. Ама той го е наредил. Той го е наредил и казва, че е така. А аз какво може да кажа? Нищо. Може само да го вярвам. А как да разбираме, че сме под благодат? Ами като има плода на духа в нас. И тоя плод на духа носи. Той ни носи. Първо радост, любов, мир, дълго търпение. Трябва да имаме радост. И затова има една песен. Мнозина се чудят, не знаят защо сме радостни тъй всеки ден. Защо сме радост? Абе нищо не имаш, бе, само тебе и ти пак се радваш. И пак се радваш. И се радваш. Защо? Ма защото Святия Дух е в тебе. Той е с тебе. И има в тебе любов. Любов към котките, примерно. Тук той ме снима там и ми ги показва една котка тук. Се разхожда зад мене. Нали, тук ние не снимаме, но той отзад снима. Към котките, към кучетата, даже към змиите. Може да обичате змия. Аз бех седнал, когато бех отровен, бех седнал на една поляна. Чувал съм там, че там е пълно с змии, на тая поляна. Седнал съм там и си късам теменушки и си ям цветя от теменушки. Е малко сладно. И оп, една змия идва и застана пред това и си изправи така и ме гледа. И аз, какво бе, миличка, ще се гледаме ли сега? Какво искаш от мен? Искаш да ме ухапиш ли? А, не, дай да ме хапиш, аз няма да те убия. Кажи, какво да направя за тебе? И станах. Аз съм седнал на дупката и тя, оп, мощна се това. Обаче никаква омраза към нея. Друг път, видали сме, я веднага взимам едно дърво или я убивам. Непременно ги убива змиите. Аз съм ги ловил и с ръце, но тая дойде в мене любов към змията. Невероятно, но е така. Нещата, ето как действа любовта. Идвам си от Рилския манастир, ходихме на екскурзия, вратата ми разбита, вътре къщата ми е така направена, седам на един стол, и изведнъж ми изпълва голяма радост. Викам, Господи, какво става? Защо се радвам сега? Разбита ми е къщата, обърната е наопаки, монитора го нема, лаптопа го нема, изчезнала, вземали са някои работи, парите ги нема. Аз се радвам и слава да бъде на името ти. Благодаря ти, Господи. Намери се и монитор, намери се всичко, нали, всичко се оправи.
Защо? Ами защото в тебе е радостта и ти се радваш. И дявол искаш ти сега да побеснея одят, да почне да кълна. Който е чупил вратата ми, който открадва, проклет да бъде и така. Обаче тогава щех да бъда негов служител. Тогава щех да бъда негов служител. Тогава щех да бъда роб. А сина се радва. Господи, халал да им е и монитора, халал да им е лаптопа, халал да им са, нали? И парите, халал да им е. Само дето ме затрудняват сега малко да си оправя вратата, но кой дойде, мисля, че Патрихов дойде и той помогна там, заковахме вратата от тук, от там. После се намери един брат, като разбра тая работа, докара една железна врата, монтираха ми железна врата, поне да не я разбиват, да отварят, па да не разбиват. Нали? Те пак могат да отварят, защото аз им нямам доверие. Но какво са търсени, те си знаят. Нали? Те си знаят какво са търсени. Разбирате ли какво ви говоря? При всички обстоятелства се радваш. Радваш се. Тогава в тебе е Святия Дух. Обичаш. В тебе е Святия Дух. И по-натам. Имаш мир. Имаш мир. Много пъти съм го казвал. Работех в 6 септември. Там стана известно, че аз съм християнин. Началниците ме заплашваха, ще те пратим при твоя небесен отец. Викам, о, да ме пратите при моя небесен отец, да не отида при вашия. При вашия небесен подземен. О, вашия подземен отец, там да не съм. Но слава на Бога, че същия този човек, който каза, ще те прата при твоя небесен отец, след това повярва. И стана дякон в тази лютеранската църква. Повярва в Бога. Нещата се променят. И тогава започнаха да ме нападат. Ама от най-различни места. Ама от всякъде атаки. Настройка роднините ми против мен. Той е сектант, станал там. Той е враг на православната църква. Той е такъв, той е такъв. Настройка роднините ми. Настройка колегите ми. Настройка християните по църквите, Петър Велев е агент на държавна сигурност и Господ го е поразил. И когато бех в болницата, прострелян, отровен, с неизвестна отрова, защото лекарите не можеха да я открият, ами има метали, не метали, някаква отрова специална, вътре и метали откриват и не метали. И бех там и понеже имах много приятели в 50-та, в Баптистката църква и ги питам после. Вие научихте ли, че съм болен? Да. Защо не дойдохте да ме видите? Ами казаха, че ти си станал предател и Бог те е поразил. Еми, така ще ви каже Исус на вас. Бех в болницата, а на вас ви казаха, че аз съм предател и вие не дойдохте да ме видите. Вие не дойдохте да ме видите. Само той, дето беше ме предал и беше се покаял, Тошко Диамендиев, той дойде дома и каза предал. Къде ме предадат? Арестуваха ме и питат, къде ходиш на църква? При брат Петър Бел. Къде се събират? В неговия дом. Къде живее? Там и там. Предадохте брат Петър. Не бой се, бе, Тошко, бе. Те знаят всичко. Те са поставили тук микрофони. И Димчо ще ви каже дали има микрофон. Какъв кабел извади там от долния етаж? Какъв кабел? До вратата, като го фана и го измъкна нагоре. А пък брат Ангел се ви каже дали са ме послушвали в долна камара. Една толкова антена е забита в стената. И той като пръскаше, закачи там и дърпа я, е такава антена. Забита е в стената там да ме слухтат какво говоря. И аз понеже като се молех на село, съм се молил, часове съм се молил на език, защото на език не се изморява. И се събрали там хората пред църквата и ме питат, абе ти какви езици? Бе, викам, много езици знам. Какви бе? Ми китайски, унгарски. Ей, кога ги научи китайски? А пък аз говорех на някакъв като унгарски, като китайски, дето никога не съм го учил. Нали, обикновено така се дава такъв език, дето не си го учил, за да не си въобразява, че са се наплатили думите в главата ти и мозъка сега ги възпроизвежда. Послушвали са ме хората, ама какво да ги правят сега?
Нека слушат. Те знаят, бе, Тошко, не бой се. Но той дойде в болницата. Единственият брат да ме види как си, какво си, викам. Не съм добре, но сега ще поискам да ме изпишат, защото Господ ми говори тая нощ. Дойде в съня ми епископ Антони, казва, напусни ми нага болницата, защото тук ще те ликвидират. И дойде лекуващата лекарка. Еми, не можем да открием нищо. Не знаем какво да правим с тебе. Викам, като не знаете, изписвайте. Ама как ще живеете? Това е, друг ще помисли как ще живея. Изписаха ме. Едва стигнах до къщи, отидах в поликлиниката, казвам, не съм закусил, вземете ми кръв и урина. Взимаха ми кръв и като ми взимаха кръв, кръвта си съсирваше в епруветката. И тази лаборантът запърква. Какво е това? Запърква ли си? Кръвта си съсирва вътре в епруветката. Не могат да ми вземат кръв. На сутринта спомням си, че дойде, тя беше заместваща там, нашата районна лекарка. А кой е Петър Велев? Аз лежа там на кревата, сестра ми и Елена ми излизат. А аз съм Петър Велев. Веднага трябва да постъпите в болница. Кръвта ви е много лоша, ама веднага. И аз си подавам епикризата, на която пише. Всички параклинични изследвания в нормални стойности, здрав и трудоспособен. Отдолу са се разписали 10 души лекари. Нали, кардиолог, ендокринолог, не знам какъв. 10 души лекари, които са се клели в Хипократовата клетва. Са се разписали, с изключение на невролога. Невролога казва, искат да се разпиша, вика, че си болен от невроза, но няма да се разпиша, защото миналия месец се разписах на един такъв, на една такава епикриза. Той взема епикризата, падна ми като пред вратата ми, пред кабинета и умре. И аз съм се разписал, че е здрав и трудоспособен. Бог да ги помилва, но трябва да се покая. Какви са тия лекари? Лъжци! Лъжат! Лъжат! Здрав и трудоспособен всички. А участъковата лека, веднага трябва да правиш болен. Ама много са ти лоши изследвани. Показах и епикризата, прочетя, дигна раменете, завъртя се кръгом и си отиде. И ето ме пред вас, нали? Не се изпълниха двете смъртни присъди. Може да успеят, ама няма да успеят. Защо? Защото Твореца на Господара на Вселената ми казва, ще ти помагат. А аз ще ти помагам. Той ми помага. Той ми помага. И така, да бъдем свободни, свободни да ядем, свободни да постим, свободни да даваме дарение, свободни да не даваме, свободни според случая, според възможности, а не да трепереш. Съжалявам, че го казвам, но трябва да говорим истината. Седнала една жена с патерици на тротуара пред Бачо Киро, на вратата и плаче. Що плачеш, бе се? Еми плача, защото ми натякват постоянно, не съм си дала десятъка. Каква пенсия получаваш? Еми 29 лева. И не си е дала десятък. И всеки път я пита, ти кога си дадеш десятък? И бехме в втора 50-та църква и директора на този библейски институт, Неделчев, проповядва. И една сестра става и казва, проповядва за десятъка. Тия, дето не дава десятъка, няма да видят лицето Господно. И тя казва, може ли да попитам? Кажи, моята пенсия е 29 лева. Колко десятък трябва да дам? Е как? Колко? 2 лева и 90 стотинки. И аз го чаках да го хвана за вратата, да го питам, да го хвана и да го питам какво говори той на тая 29, защото той трябва да бръкне и да й даде на нея, а не тя да му дава на него. Да.
Обаче той през задната врата изчезна и не се яви там на вратата. Нека ме чуе неделче, да си спомни дали говоря истината. 2,90 ще дадеш. И тази жена плаче на вратата на Бачо Киро. Викам, а нема да им даш никакъв десятък, бе. Те трябва да те дадат на тебе, бе. Ставай и не дай да мрънкаш тук и да плачеш. Какви са ти е под десятъка? Ами, съжалявам. Роби. Роби. Тия, дето искат десятък, са роби. Тия, които го дават, роби. Обещах ви, че на всяко събрание, тук ще ви чета от пророк Исаия и от другите, защото става на времето. Въпрос, кой праща наказанието върху земята? Едни казват дявола, други казват сатана, други казват масоните, други казват комунистите, а Библията казва Бог. Бог праща наказанието. Не може да не ми харесва, ама е така. Ама как може Исус да наказва хората? Той не ги наказва, греховете им ги. И така казах ви, че има около 100 стихове в пророк Исаия, където се говори за наказание. И сега тук ще прочетем някой. Тъгува, унила е земята, отпаднала, унила е вселената. Отпаднали са уния, които се издигаха над народа на земята. И земята е осквернена от жителите си, защото те престъпиха законите, измениха устава, нарушиха вечния завет. Затова проклятие пояжда земята и жителите й търпят наказание. Затова са изгорени обитателите земни и малко люди останаха. Престана веселбата стъпани, всички къщи са затворени. Не пият вече вино с песни. Горчив е сикерът на оня, който го пие. Разрушен е запустелия град. Всички къщи затворени. Не може да се влезе. Плачат за вино по улиците. Помрачи се всяка радост. Изгонена е всяка веселба. Исаия 24 от 4 до 11. Исаия, пророк Исаия. 24 глава. 24 глава. Сега има митинг на кръчмарите и на ресторантьорите. Плачат, че са им затворени кръчмите. Кой ги затвори? Дяволът. Господ ги затвори. Когато твоите съдби се извършват на земята, тогава жителите на света се научават на правда. Ако нечестивият бъде помилван, той няма да се научи на правда. Ще злодейства в земята на праведните и не ще поглежда на величието Господне. Господ излиза от жилището си, за да накаже жителите земни за тяхното беззаконие и земята ще открие погълнатата от нея кръв и вече няма да скрие своите убити. Убитите ще излезнат на няма. И убийците ще трябва да отговарят. Исаия 26 глава. Това ли беше? 26-та? Това ли? Това е 26-та глава. 26-та глава. От 9 до 21. Понеже този народ е безразсъден, дворецът му не ще го пожали и създателят му не ще го помилва. 27-та глава 11. Ама да се молиме за нечестивите, ама да се молиме за безразсъдните. Ама да се молиме Бог да ги помилва. Ама тук пише, че няма да ги помилва. Няма, те трябва да дойдат на себе си. Но и тия се клатушкат от вино и объркат пътя си от сикер. Свещеник и пророк се спъват от силни пития. Поведени са от вино. Образумени са от сикер. Във видение се бъркат, във съждение се спъват. Защото всички трапези са пълни с гнусен балвот. Няма чисто място, а казва, кого иска той да учи на знание и кого да вразумява с проповед? Отбити от гърло мляко ли, отделени от майчини гърдини? Защото е заповед върху заповед, заповед върху заповед, правило върху правило, правило върху тук малко, там малко. Затова смънкащи уста
и на чужди език ще говори на този народ. Говориха им, ето, покой, дайте покой на отрудени. И ето успокоени, но те не искаха да слушат. И стана от тях, според Словото Господне, заповед върху заповед, заповед върху заповед, правило върху правило. Тук малко, там малко. Той, че ще отидат, ще паднат ничком и ще се разбият, ще паднат в примка и ще бъдат уловени. И тъй, слушайте Словото Господне, хулите ли, управници на този народ, който е в Йерусалим, понеже говорите, сключили сме съюз със смъртта и с преизподнята сме договор направили. Кога всепобеждаващият меч минава, той не ще дойде до нас, защото лъжата направиха наше прибежище и с измама ще се прикрием. Затова тъй казва Господ Бог, ето аз полагам на Сион в основата камък, камък изпитен, край ъгълен, драгоценен, здраво укрепен, който вярва в него няма да се посрами и ще поставя съда за мерило и правдата за капони и град ще изтреби убежището на лъжата и води ще потопят мястото на укривателството. И съюзът ви със смъртта ще се унищожи, и договорът ви с преизподнята не ще устои. Кога мине всепояждащият бич, вие ще бъдете стъпкани, щом той мине ще ви хване, а той ще ходи всяка заран, денем и нощем, и само слухът от него ще внушава ужас. И тъй, не кощунствайте, за да не станат оковите ви по-яки, защото аз чух от Господа Бога Саваота, че е определено изтреба на цяла земя. 28 глава от 7 до 22. И така, аз също чух от Господа Бога Саваота, ще очиста земята от това извратено и нечестиво поповедание. Какво трябва да направим? Да повярваме на край ъгълния камък. Това е. Нищо друго не може да види. Нито пазане на дни, месеци, години, нито пазане на каквото и да е. Нищо друго. Освен да положим вярата си на камъка, когато отхвърлиха зидари. Тогава ще оцелеем. Тогава ще бъдем добре. И така казвам ви. Това са само няколко стих. Това са само некои. А са над то стихове, където Бог предупреди. Само в пророк Исаия. А пророк Езекия, Аба в Еремия, Аба в Амос. Навсекъде. Ма това е стария завет. Няма стар, няма нов. Това е Божие Слово. И то се изпълнява в наши дни. То се изпълнява в наши дни. Само ужасът от него. И ви казвам, очистете си. Ще се молим сега за Васил. Васил са го вкарали в болница, коронавирус. До вчори, до оне ден. Антоанет тук ли? Не. Няма. С Цецка като говорихме в Сърбан. А? С Сърбан като говорихме. И тя каза, че няма да идват да люди да са заразени. Дали са заразени? Поради това, че са контактни, казаха, че няма да идват. Няма да идват, защото може да са заразени. Така, с брат Васил. Тук са три семейства, все заразени. Говорихме и поменили, и още поменили, и още поменили. Очистете къщите си. Ама какво да очистим, Васил не дава. А сега? А сега какво ще прави? А сега Васил като е в болницата, ама много са. Четири мазета са пълни с буклуци, една стая е пълна с буклуци. Абе, очистете си къщите, бе, хора. Абе, очистете си къщата, бе. Проклятието, което е върху тия мерзости, пада върху вас. Ако има една книга, ето казвам ви та, за тоя, къв беше, Джон. Изсвърлете го, Джон, от дома си. Изсвърлете го. Дядо му, като се отказал от католическата църква и се спасил.
дядо, а той проповядва лъжи. Кой Джон? Лъжи. Вивия. Яков го е родила Дева Мария. Вивия. Йоан Кръстител не вярва, че Исус е Месият. И това се проповядва от амбоните и народа слуша и повтара. И повтара тия лъжи. Повтара. Добре. Кажи, брат. Каза как да познаеме дали сме новородени. И да. За себе си кажа, че ти си по откровение. Аз съм по откровение. Аз го потърси словото, защото ме интересува то да бивяр. Аз слушал го малко, само за малко, обаче нещо вътре така и го оставих. А той имал за кого. Ето тук, търса словото. Щом не пише словото, за мен не е такова. Може да съм букварист всекакъв, щом да го няма Библията, не ме интересува. Дали е новороден? 1 Йоанн 5 глава, 1 стих. Да, чети. Всякой, който вярва, че Исус е Христос, от Бога е роден. Който вярва, е това какво говори. Обаче много хора вярват и казва, не сме новородени. А защо казват, че не са новородени? Защото са ги излъгали пастирите. Че те трябва да станат членове на техната църква. Че те трябва там да се изпадат греховете. Че те трябва там да се кръстят. И те са ограбени. И те се съмняват. И те се съмняват. А ние какво говорим? Който вярва в него, какво става с него? Какво става с него? Става Божие чадо. А който го приеме, че той е Божия син, че той е умрял на кръста, че той е възкръснал, но не са новородени много пастири, не са новородени много владици. Не са новородени. Защо? Те казват, че вярват в Исус Христос. Но не са повярвали, че е възкръснал. И затова на мен Господ ми дава видение, сън, че се намирам в ада и ада е пълен с свещеници, пастири, учители, които не са повярвали, че Исус е възкръснал. В Дървеница имаше един свещеник Петър. Брат Стоил беше там певец. И аз го поканих дома у нас и му казвам. Моята съседка 7 години немаха деца. И аз отидах от тях. Тя изплака. Първо изплака дома у нас пред деля ми. И казвам, Господ, че те благослови, ще имаш деца, но трябва да повярваш на главния лекар. Ами кой е това главен лекар? Ами това е Господ Исус Христос. И тя ме пита, кой е той? Живееме на един етаж. Вратите ни се една до друга. Моята е до асансьора, техната е среда. И тя идвала много пъти дома у нас. И ние всеки понеделник се събираме дома у нас на молитва. И тя не знае кой е Исус Христос. Тя не знае кой е Исус Христос. И когато тази жена роди едно момче и го сложи в количката, съседите и нейните роднини и от нейното село хората са разпространили, нали, една лъжа, че това дете тя го е вземала от дом майка и дете. И тя се моли втори път да забременее, забременява и втория път с бебето в корема и с количката минава по всички улици там на квартала и на селото, за да видят, че тя ги ражда. И когато това го говоря на свещеника, че Бог е благословил и тя има две дечица, той, хе, знаеме как се правят деца. Това е свещеника на Дървеница. А Стоил там е певец. Абе, я го пити това свещеник, вярва ли, че е във възкресението на мъртвите? И той го попитал и той му отговори. Стоил е, но ти си интелигентен човек, ти си завършил и семинария, и духовна академия, но как може да вярваш, вика, че ще има възкресение на мъртвите? Той се поназва, но чакаме, нали, учим и в семинарите, и в духовната академия за възкресение на мъртвите.
Абе, какво възкресено е, не видиш ли къде ги хвърляме? Свещеник. Свещеник ли? Толчи. Идва един брат дома, има агенция, такава погребална агенция, и вижда, че свещеника ги пее там от требника, но не го вярва. И забележал, че той не го вярва. И казал, абе, отче, какъв беше там Георги? Те, Георги, но ти вярваш ли във възкресението? Абе, Иване, ти си интелигентен човек, как му е да вярваш? Но ти си интелигентен човек, но и виж къде ги хвърлят. На сестра ми една приятелка, сина й се удави. И майката попитала свещеника. Нали, отче, има ли надежда, че един ден ще видя сина ми, че ще има възкресение на мъртвите? И той същи приказ. О, ма вие сте интелигентна жена, мика, как може да вярвате, че ще има възкресение? Ето ги. Ето ги. И какво да кажем? Новорождението е вярата, но вяра. Вяра, че Исус е как? Каква вяра? По символа на вярата. Там, ако не вярва. Вярва, че има Исус Христос. Така че този стих не е достатъчен. Който вярва, че е имало Исус Христос, не е новороден. Защото господин Продев го попитаха на времето журналистите на Възкресение Христово. Господин Продев, вярвате ли, той беше главен редактор на вестник Работническо дело. На дума. И на дума после. На дума. Е, той е същия, само го прекръстиха дума. Само че има един идол, се казва дума в Израел. Идола се казва дума. И го питат, вие вярвате ли в Исус Христос? Да, разбира се, вярвам. Той е бил голем философ. Той е бил голем учител. А вярвате ли, че той е възкръс? О, това е легенда. Това е легенда. Затова брат Христов не е достатъчен истин. Трябва да вярва, че е възкръснал. Кажи. Исус не Христос, а Исус е Христос. А Исус е Христос. Че е помазаник. Ама нищо, той е помазаник. Ето Продев. Не, не спора, брат, те само споделям. Да, не, не само Продев. Те много вярват, че Исус е помазаник. Но не вярват, че е възкръснал. Не вярват. Той е бил помазан от Бога, учител, какъвто е Мохамед, какъвто е Конфуций и така. Тия хора, които така вярват, но не вярват, че Исус е възкръснал, няма да видят лицето. Няма да видят лицето. Не се заблуждавайте. Каквото и да пишете, каквото и да рисувате, това е. Това е. Трябва да вярваме цялото Евангелие, не половината. Половин Евангелие. Ама аз вярвам. Е, ти си вярвай. Ама вярваш ли, че е възкръснал? Ама не вярвам. И щом не вярваш, значи не вярваш на думите на Исус, не вярваш на думите на Евангелието, не вярваш на Евангелиста, не вярваш на Святия Дух, че това, което е написано. Ама то е имало и други Евангелия. Другите Евангелия не отговарям за те. Не отговарям. Имате ли други въпроси? Така, каза Шевченко. Тя, съпруга и дъщеря и майка и всичките Мор 19. Всичките са брат Христов е кръстил Мор 19. Не съм аз. Библията го казва това. Библията в Втора летописи 7.14. Не, аз не кръщавам нищо. Мор 19. Това е библейското. За мен. Аз не го налагам. Аз предлагам. Да, да, ама Библията не пише Мор 19. Аз не съм чел. Е, покажи ми го сега. Покажи ми Мор 19 Библия. Не, 19 е Мор пише. А, Мор. Е, Мор има. Ама мора може да бъде от земетърс, е това, което Исаия накрая ви прочета. Не кощунствайте, за да не стават веригите оковите ви по-яки, защото аз от Господа Бога Саваота чух, че определил изтреба на цяла земя. Определил е цялата земя да бъде изтребена.
И аз имах, преди да дойде тоя мор, имах два съня, в който видях как земята се превърна от градина в пустиня. Планините станаха без дървета. Само кал, само пясък. Само пясък, два пъти. И аз побегнах, върнах се, дойдох тук в София, земята ще се превърне в пустиня. Поради жителите й. Поради жителите. Защо? Защото не искат да слушат Божиите заповеди, не искат да вярват, не искат да вярват. И не искат хората да вярват. Започнах да ви говоря за тая брошурка от католически източник, там свещеник. Питали там в едно училище деца, искате ли вие да повярвате в Исус Христос, да повярвате в Бога? А те казали, не, не искам. А защо не искате? Защото не искаме да ставаме роби на религията. Роби на религията. А вие пушите ли? Пушим. Пиете ли? Пием. Секс правите ли? Да. Еми вие сте роби, бе, деца. Вие сте роби. Вие сте роби на алкохола, на секса, на цигарите. Вие сте роби. Вие сте роби. А Господ иска да ви направи свободно. Много хора ги е страх да повярват, да не би да станат роби на Бога. Но роб на Бога значи свободен. Това значи роб на Бога. Свободен. Брата и сестри, да се молиме Бог да излекува напълно от коронавирус, Красимира и Христо. Бог да ви благослови. Красимира и Христо имат проблеми с коронавирус. Там има още цяло семейство след Галя. Галя Шевченко, съпруг, дете, майка, всичките. Тя беше много страх за детето. Да не я хване, детето да не го хване коронавирус. А ето сега и той е хванал. Ще се молим и за те Господ да ги изцели. Но страшен страх я мъчи нея. Нали? Тук където идва и седна тук и плака и трепереше от страх. Ще се молим и за нея. За брат Веско, баща му Илия, майка му Йоанта. Той казва, че са заразени. Отвор. К-19. За сестра Петка Добрич в болница от също К-19. И нейния зет сестра и Руслав е на командно дишане. Какво да кажа сега? Бог говори. Са нейната. Чакай, къде ще ги слагам? Тук е тук. Да. Нейната дъщеря си живее с това така наречен зет. Ни граждански, ни църковни. Това е на сестра и мъж. На сестра и мъж. Зет на сестра и, да. Обаче дъщеря и си живее така. И аз говоря. Идете, подпишете ме хора. Поне подпишете. Децата са родени от Буст. Подпишете, казвах ви миналия път. Моля се една много мила душичка. Вярвам за нейната дъщеря. Живее така. И аз се моля, благослови ги, помилвай ги, благослови ги. И пред мен е един толкова голем лист с толкова големи букви. И двамата в ада. Не може. Не може така да живеят. Придете се, разпишете там бе. Какво пречи? Нали се обичате? Живейте. Ама после, ако се развеждали, трябва да харчат пари. Правят сметка за развод. Брати и сестри в Господа, да се помолим за един млад мъж, Тонката, който е без работа и с заеми. Бог да промисли за работа, за да си оправи заемите. Амин. Много поздрави имате от Теодора, незрящата, която беше тук. Помните, нали?
Тя много е впечатлена от това събрание. Повече от една седмица се е чувствала много възродена, като е била тука, но дошли са баща и майка и са я закарали на село, тя е там, на село. Много има желание отново да дойде между нас. Другото поздравление е от Димитър от Бутонец. Ние се молихме за него, имаше проблеми. Втората жена на баща му е вземала някакво жилище, а той, майка му, фактически, или той, майка му е в Канада, той има документ, че е наследник. Тя го е вземала това жилище и го дала на квартиранти. Той е отишъл и е казал на квартирантите, това жилище е мое, моля ви, напуснете, и те са напуснали. И сега го викат по полицията. Закона бил, че който е не собственик, а който е обитател на жилището, той има правата на това жилище. Вижте какви закони са измислили нашите другари. Той има право на това жилище. Сега, втората жена на дядо му не е имала деца от него и тя има право само на една шеста от имота на съпруга. Всичко останало е предвидил законодателя да се осигурят децата. Да се осигурят децата на този довец. Има право само на една шеста. И сега ние се молихме, беше се оплашил много, обаче му казах, в полицията ще говори само истина. Почни да хитруваш и заплетеш. Никакви лъжи. Нема да слушаш никакви адвокати, защото адвокатът така каже и иначе каже ти са. Само истина. Говорил истината и сега се обади. Освободиха ме от полицията. А можех и вика да ме вкарат в затвор. Значи има си документ, че ти си наследника, влизаш и в къщата и те вкарват в затвора, защото друг му е дадено да го обитава. Обитател е имал право. Обитател. И така той благодари, че Бог е помогнал. Иска да дойде да почерпи, викам, няма какво да черпиш, ама еднакво ти е бомбони. Могат хората да постат половината, няма нужда да им носиш тук бомбони. Така, моля ви, подкрепете ме в молитва за сина ми, Светослав, за освобождение от демона, от демонични натоварвани и наркотици. В момента е много зле, неспокоене и буйства. Благодаря ви. Милост Господи за Светослав. Обикновено родителите научават последни, за съжаление. Брати и сестри, да се помолим за Стойна от Варна на 46 години. Опериране от тумор. Доброкачествен на хипофизата. Хипофизната жлеза, но пак е в болница, защото има осложнение. Стойка е наша сестра в Господа и нека да се молим за нея. Господ да дойде да даде пълно изцеление. Амин. Отваряне черепа. Хиповизата се намира в главата. Какъв е резултата? Господ да помогне и сега. За да има резултат, ние казваме: Стойка да изповяда греховете си! Стойка да изповяда греховете си! Защото така учат евангелските пастири, че ние не си изповядваме греховете. Ако Стойка слуша този пастир от Силистра, Бог ни е простил всички грехове и бъдещите ни грехове е простил.
няма да бъде изцелен. Тя трябва да се изповяда греховете, да се моли за прошка на греховете. И тогава Господ ще я изцели, защото аз съм свидетел на много хора, които признаха греха си и Господ ги изцели. И на други, които казаха, няма да си изпадам греховете и си замина. Защо ви говоря това? Защото има Божие Слово. И сега се връщаме към тия учители. Простени са ни бъдещите грехове. Апостол Йоан пише първото послание, 5 глава, 16 стих. Ако види некои братци, че съгрешава, нека се моли за него и Бог ще му даде живот. Но ако съгрешава, не за смърт. Ако съгрешава за смърт, със смъртен грях, не казвам да се моли. Защо? Защото няма да има резултат. Ако някой извърши грях за смърт и ние се молим за него, няма да бъде изцелен. Няма да изцелен. Няма смисъл да се молим. А кой е грях за смърт? Протестантите са се изхитрили и са измислили, че има само 3 грехове за смърт. Православните са измислили па 8 грехове за смърт. А те са сигурно 58. Защото Библията пише, всеки грех, в който Библията каже, той човек заслужава смърт, е грех за смърт. Убийството е грех за смърт, аборта е грех за смърт, блудството е грех за смърт, прелюбодейството е грех за смърт. Всичко това са грехове за смърт. И тия, които ги успиват и им казват, не се притеснави, няма да се изповядаш, да не се излагаш, ще си умре. Да се молят, ето, ние се молихме за Вирчев, над 10 000 души, аз направи сметка, аз съм се молил, ние се молихме, над 10 000 се молихме за Вирчев, Вирчев не го и се регот. Защо? Защото не иска да се изпада гърховете. Ние искахме Димчо, да се срещнем с него, да го попитам 3-4 грехове, които извърша. Благодаря ви за Божията любов към мен, но не мога да ви приема. И какво стана? Тия 10 000 деца се молиха за него, помогнаха ли му? Не му помогна. Отиде си. Отиде си. Защо? Защото така учат хората. Православните си изправят грех, католиците си изправят и те добре правят. И какво трябва да направим, ако има извършени смъртни грехове? Казва апостол Яков. И тъй, изповядвайте греховете си един на друг и молете се един за друг и ще бъдете изцелени. Това е. Това е пътя. Няма друг. Ама ние ще пеем. Пейте колко искате. Отиваме в Хармали. Една сестра става в събранието и казва, че има ново учение сега. Учението, новото учение, когато някой е тежко болен, да отидем при него и да почнем да пеем. И като поем, той ще оздравее. Димчо Станая засече ви. Забранено е на жена да получава църква, седици. Забранено е на жена да получава. Възможно е при някой болен да сте отишли и да сте пяли и той да е оздравял. Но знаете ли какво? Когато не е извършен грех за смърт. Ако не е извършил грех за смърт, ще оздраве. Но ако извършил грех за смърт, няма да оздраве от пестите. И затова това лъжливо учение го е приели Виктор Вирчев. И те са пяли, пяли, пяли и както си са пяли, той е издъхнал по време на песни. Няма да стане. С песни няма да стане. Песните може да са дадени от Святия Дух. Има Слово Божие. Точно то трябва да се изпълни. Изповядайте един другим от греховете и молете се един за друг. За да се изцелите. Зле ли страда някой? Да се моли, да извика църковните презвитери, да го помажат с масло и молитвата, която е с вяра, ще привдигне страдалеца и ако е сторил грехове, ще му се простят. Това е пътя, не песните. Песните си имат своето значение, не ги отпърлям. Те си имат значение. Господи Исусе Христе, надявам се на Твоята помощ, моля Те и цари напълно братовчетка ми Алис, и съпруга и Пол,
възстанови дишането им. Моля те, разнеси този тромб в крака на Пол, да престане да прославят името ти до края на живота си. Благодаря ти за всичко, Боже, сестра Розалия. Амин. Бог да се смири над децата ми да го последват. Амин. Да се молим за добър сън на Бошка, Цветозар и Валентина. Бошка, Цветозар и Валентина да пият чай от липа. Сестра ми така се лекува. Пи един чай от липа и заспи. Бонка, бонка. Да се молим Бог да вразуми сина ми Християн. Амин. Бог да го вразуми, ама знаеш ли Бог как ги вразумява? Или да се покая, или се шамари. Да се помолим за Мартин. 3 годишен е, не иска да се храни. Кожа и кости, сестра Виолета. Милост Господ. Да се помолим на Бога за вяра, която е в кома, Бог да я събуди и да извърши изцелението й. Благодаря ви. Брати и сестри, да се молим за сестра Красимира от Левски Г. с здравословен проблем. Има нужда от домашна помощница за около 2 часа на ден. Социални грижи на тази етап не могат да й осигурят. Такава помощ е Бог да промени, промисли сестра Верка. Тя искаше телефон. Брат Сашо, какво стана телефон? Но съм го забравил, брат Ил. А? Ще го дадем, но малко забравяме в раницата, брат Ил. А, има телефон за сестра Красимира, нали? Се обадихме оне път. А, Божидара, купихте ли креватче за бебе? Къде е Божидар? Купихте ли креватче? Не. Некой няма ли изостанало креватче за бебе? Да сте имали бебе и креватчето останало. За кого ви е креватче? Защо трябва да дадат 150-200 лева за едно креватче? Чуваш ли? Цецка има такова креватче, ще ви го даде. Ето, няма 200 лева, що ще дадат за едно креватче? А за тия, за по-богатите 200 лева са нищо, обаче за сиромасите 200 лева са много. Ето тук още една бележка. Брати и сестри, да се молим за нормализиране кръвта ми, захар и за взаимоотношенията с близките ми, вярвам в Бога, брат Александър. С близките Господ да покаже милост. Към близките Бог да нормализира и захарта. Брати и сестри, моля да се помолите за мен, за изцерение от няколко дни ми е възпалено и болезнено дясното око. Също Господ да благослови, че при студентите ми правят зъби. Искам Божията точност и прецизност, сестра Цветанка. Амин. Цветанка. Господи я благослови. Трябва да знаете, че понекога при студентите зъбите стават по-точни, защото те се стараят. Те се стараят. Ако няма... А, там една. Той казва. А, Панчо, ли тебе? Ами ако може да се помолите за мене, за здраве. За тебе, за здраве и за работа. Да. Нещо ме стриса от 2-3 дни и ти... Брати и сестри, да се помолим и за брат Петър и сестра Нели. За... Справедливо разрешение. Справедливо решение на имотен проблем. За брат Мирослав, за изцеление, име завишаване на някои кръвни показатели. Амин. Ще се молим и за брат Мирослав. И за... Молиме за... Кажи, кажи. Има син, който пие лекарства, понеже има диагноза параноидна шизофрения.
той така доста получи подобрение напоследък и тъжна на работа, но е охранител в една фирма и работи нощно време. И аз така си предполагам, че не си пия лекарствата, за да не заспива през нощта. И не си пие лекарствата и се влушава, ако може да се помоли Максим, се казва. Нас. Максим. Да. За Максим да си пие лекарство. Панчо. От сестра Цецка чух за един наш брат, който е прият в тежко състояние в болница. Взел е последното легло. Вероятно е коронавирус, но не знам точно кое, но е тежко състояние. Брат християнин и жена ума е, не? Жена му е по-добре. А жена му е по-добре. Любо и Стефка. Те ходеха и си ходят от методистката църква. Всички болни от коронавирус. Да. Брати и сестри, Господи милост. Да прославя Бога, може ли? А? Да прославя Бога. После Панчо, като защото има много... Има ли друг? Кажи и Бог. Искам да кажа, че и някакво нещо на дебелото черво като възпаление или какво, като парене някакво чувство. И за това да се помолите и също за зъби. И аз имам проблеми, ходя при... За какво също? За зъбите ходя при студенти и за това да се помолиме. Е, нали ти го пишеш тук? Али Цветанка. А, не, друг човек. А, да. Цветанка да. Е за зъбите да. И ти ходиш там. Да. И за една... И Стенка за зъбите. Добре. И Боримира за зъби. Боримира за зъби също. И за Боримира за зъбите. Господ да ги пази при студентите, да се постараят студентите. Да забъдат зъбите добре и точно. Обаче, кажете и на Боримира и вие двете, когато седнете на стола, се молете за заболека. Ами да. Молете да, се. Господ да го благослови. Да. Защото аз ви казвам, сестра Мария Марето ми даде един адрес на един, на една Ливанка, зъболекарка. И себе правиха, зъби себе правят такива кариеси, слагат отгоре такива корони. А тя като ме хвана и каза, сядай на стола тук. Викам, ти вярваш ли в Аллах? Вика, аз съм мюсюлманка, да, и баща ми ми е казал, прави само добро. Само добро прави. И тогава Господ ще бъде с теб. И като ме подбра, и като ми очисти тук венците, а то аз съм имал парадонтоза ли се казва. Това е оттам постоянно отдолу зъбите загниват корените. И като ги очисти, и като ги направи, може би 20 години не съм търсил, не бех търсил зъболекар. Какво ги направи тая? Мухамеданка, нали? Ама аз седнах с молитва. Седнах на стоя си казах, аз съм християнин, аз съм вярност. Вика, ще оправим и зъбите. И така, сядайте с молитва на стола. Отивайте на лекар с молитва. Господи, благослови лекаря да насочи най-правилното лечение. Да не обърка това лекарството, защото и така и стават грешки, лекарите грешат, те са човеци грешни. И така вие сядайте на стола и се молете. Господи, молете, благослови ръцете, дай му знание на този студент, мъдрост му дай, зъбите ми да бъдат добре направени. Защото аз малко си съмнявам някои други зъболекари, защото те ще направят така зъбите, че после пак да отидеш при тях и още един път да отидеш и пак да ти взимат парите и така. И така, сега, има ли други нужди? Не виждам. Кажи, сестра. Имам проблеми отдавна в тракеята, лявата клевица и лявото ухо. Така от време на време се усилват болките и възпаленията тук. Възпаление? Да. Добре, за страна.
А Панчо искаше да прослави Бог. Кажи, Панчо. Значи, онзи ден говориха за едно 16 годишно момиченце, което след осложнение от коронавирус е прекарало 4 месеца в Пирогов. И лекарите денонощно са се борили за неговия живот. Той е било на ръба между живота и смъртта, получило инсулт. Обаче, какво се получава? Той живее в Челопеч. Целият град се моли за него. И наскоро са го освободили и се е прибрал вкъщи и кмета изпраща благодарствен адрес на лекарите. Двама много симпатични и скромни лекари по никакъв начин не се изтъкнаха, просто казаха целият колектив работи, за да бъде спасено това дете, но явно Бог е промислил. Но 4 месеца, внимавайте какво правите да не страдат децата ви, защото понякога децата страдат заради родители. И още нещо искам да ви кажа. Когато рака, дори да е доброкачествен в главата, той се счита за злокачествен. Това смята медицина. Какво, Панчо? Какво не разбрах, Панчо? Когато рака е в главата, дори да е доброкачествен, се счита за злокачествен. Аз обаче съм свидетел на две сестри, които имаха тумор в главата. Едната се казваше Пенка и беше от Ямбол. И ние с Пламен, съжалявам, че Пламен го няма, той е свидетел. Отидахме да се молим и за нея, и когато ние се молихме, тя изведнъж видя, че от главата излиза една змия, дебела като ръка, човешка ръка. От небето се спуска една друга бяла ръка, един ангел, фаща змията за главата, тя се мета в ръката и изведнъж увисва. И изчезва. И аз си казвам: сестра Пенке, честито и царени. На другия ден и предстоеше операция. Отидем в Александровската болница, на Сенера, рака го няма, тумора го няма. Оттам я закараха във военна болница, защото мислеха, че скенера е развален, тумора го няма. И тя обикаляше църквите и цяла България и свидетелстваше за това чудесно и царене. От един миг изчезна това. Другия човек е майката на Виктор Вирчев, Светла. Тя имаше тумор в главата с разсейки по тялото. За един миг, когато се молехме, свидетели бехме там, нали, аз, брат Цветан Троянов, Мария Вирчева, тя е свекърва, и пастир Димитър Тодоров. Когато се молехме, тя каза, че от главата излиза една черна топка, търкаля се по тялото, увеличава се и не можеше да ходи, имаше бастун до леглото. От едната страна свекървата, от другата бастура, да отиде до туалетната. На другия ден става пеша, отива на гроба на дъщеря си и на мъжа си. Те живееха в Сухата река. И така, но нейният син заяви, че майка му никой не е имала тумор в главата. И тогава брат Иван от Герман отиде при майката на Светла и я попита Божието им: твоята дъщеря поледувала ли, била ли е болна? Клеманка се казваше дъщеря, майка. Да, тя имаше тумор в главата. Ходили са там едни братя и са се молили и Бог е изцели. Така че Господ може да изцели и тази сестра. Сега съществувам мнение, че ако главата на човека, черепа се отвори, там влиза въздух и няма изцеление. Това е лъжа. Нали, хората го вярват. Отвори се черепа, край. Ние сме свидетели на брат Димитър от Карнобат. Удари го една кола. Той работеше в... кое село беше там? Преди Герман.
в хлебозавода в Коровля. Нощна смена, сутринта, удря една кола, закарват го в Царовиците, между младост 4 рублени, го хвърлят там в Царовиците. Но Бог допуска една кола да мине оттам и като върви с фаровете, виждат, че там нещо мърда. Слизат и виждат човек, рита човек, умира. Качват го Пирогов. Ударен е в главата, отварят му черепа, режат клетки от мозъка, потрошен е целия. Той беше ученик, студент в Духовната академия, Митко се казваше, Димитър. Тук идваше майка му, 1984 година, и ние се молихме за него. И хирурзите в Пирогов са я попитали, сестра Мария, това, че синът е жив, е чудо, е цяло чудо. Дори да оживее, той ще има проблеми, защото са резани клетки от мозъка, отваря му черепа, резани са нервни клетки и така нататък. Но Димитър оздравя, изправи се, пенсионираха го с 50 лева пенсия, и му забраниха да работи каквато и да е работа. Разкрит беше убийца по колата му и осъдиха Митко да заплати 50 лева обезщетение, колкото струва счупения фар, с който колата го удари. Е, тия съди сега ще ги хване коронавирус. Ще ги хване. Защо? Защо? Това беше инсценирана автомобилна катастрофа срещу Димита. Да бъде убит и закаран и хвърлен там в Царовец. И тук ние четеме. Земята ще върне кръвта на убитите и ще се разкрият всички убийци. Всички убийци до един ще бъдат разкрити. Това е истина. Но аз съм свидетел, че отварали са му черепа, нали, лекарите казват, това, че е жив, е чудо. Чудо е, защото Господ го съживи. И този човек, не знам, някъде се засели по надолу към Мездра, някакво село, там отиде да живее, не съм чувал какво станат с него. Но да не се плаши тая сестра. Защото за Бога всичко е възможно. Добре, изправяме си и се може. Мартин за изцеление, за работа, подходяща и за задомяване. Господ да го помогне. Айде още на бележки. Брати и сестри, помолете се за мен. На вратата ми има змия и три смокалица. А до нея роза. Рода. Рода, звяр, мачка, като прасе. Аз изповядах на Виолета за всички грехове. Да, изповядала е всичките си грехове, но не е изцелена. Мария ли? Вижда тия работи на вратата си. Лукавия я плаши, трябва да очистиш къщата си. Имам много неща за очистване. Ако искате ми слушайте. Ако искате ми слушайте. Нали? Ще се молим и за Васил. Казах и. И свърлете очистете като. Ама Васил не дава. Е, Васил сега е от коронавирус и е болен. Кога ще даде? И като закъсате, тогава вече почвате да очиствате домовете. Попадате под осъждение. Господи Исусе, Ти си сърцеведе, Ти знаеш всичко. Ние предлагаме всичките тия нужди пред Тебе. Ето ги, Господи. И Те молиме по-отделно. Всяка една бележка да я представиш пред трона на Твореца и Господаря на Вселената, Души Святи, и да излезе заповед от нашия Отец, Творец и Господар на Вселената, да се разгледа делото на всеки един от тия човеци и да бъдат помилвани. Поради това, че или те
Едни хората, които са представили бележката, вярват в тебе и те молят да се смириш на тях. Амин. Молим те да ги помилваш. Молим те да ги изцелиш. Амин. Молим те да ги развърши, да ги освободиш. Господи, помилвай този народ. Освободи този народ от този проклет коронавирус. Освободи народа ни. Развържи народа ни, Господи. Молим те за тия души, които ги прочетах до един. Прегледай тия бележки. Аз вярвам, ти ми даде сън, видени. Че всичките тия бележки, които се предлагат на Авона, стигат до престола на Бога. И там те се разглеждат като писмени молби пред Твоя небесен престол. Отговори поред Твоята велика милост, защото си много милостив и много жалостив. Освен това те молим и за тия брати и сестри, за които постоянно те молим, за брат Кънчо, за майка му, за брат му, за изцерение, за Васил, Мария и Янка от Правец, за съвършено изцерение. Васил се обади вчера и каза, че са много по-добре. За Вълко, съпругата и дъщеря му в Англия, за пълно изцерение. За Норчето, за пълно изцерение и възстановяване и нормализиране на желязото. Амин. За Маргарита и децата ѝ. За Богинка и Александра, за изцерение на Александра. За Мария, двойна бронхоплемония и сина Яков за задомояване. Молим те, Господи, помилвай сестра Мария, тя идваше тук между нас. Моля ти, изцерия съвършено. Дай съвършено здраве. Молим те за Йоанна и близнаците й. Йоан и Мария Карина. За пълно изцерение. Благодарим ти, че е опазено зрението им, след като са били в ковиоз при преждевременно раждане. Молим ти за Венета, за благополучно раждане. Изцери краката на брат Минко от Руян. Развържи и цери сестра Райна. Молим ти за брат Станко и църквата в Дупница. Господи, тъжно е, когато никой няма в църквата. Молим ти за Мартин, мултиплена склероза. Благодарим ти, майка му е изцерена от бронхоплемония. Милост за Катя и Даниела в Германия. Милост за Мариан от Велико Търново. Раната да се свие, той да се изправи. Милост за сестра Вили Стоянова. Изгори туморното образование на главата на панкреаса. Молим ти за Пенка, рак на дебелото черво и цария, Господи. Милост за Момчил, брат на Елия. В болницата е на командно дишане. Изцери го и помилвай го. Милост за Людмила, майката на Елия, също от COVID. Милост за Добринка от Сливен, COVID на 65 години. Милост за Стойка, Лена на брат Пепи, също от COVID. Милост за Никола, простатата с катетър. Милост за Милчо от COVID. Господи, той е много оплашен. Плаче по телефона. Смири се за това момче. Милост за Олена, за пълно изцерение. Милост за Никола, 12 годишен, за изцерение от детска церебрална пареза. Милост за майка му Мадлена, баща му Никола и сестра му Красимира. Милост за сестра Мария, рак на панкреаса. Милост за Мартин, за нова работа, прочетахме го. Милост за Маргарита, оперирана от рак.
Милост за Валентина, Тодор, Рафаил и Емануил. Милост за сестра Ценка, Боримира и синовете. Милост за брат Димко и Таня и целия им дом от Стара Загора. Милост за сестра Калинка за пълно възстановяване кръво от коронавирус и изцелени на кръвта й. Молим те за Мирослав, Господи, некои показатели са се влошили и затова те молим и цари го, докусти го, помилвай го. Молим те за Северина, за Георги и Калоян от Пазарджих, благослови ги, помилвай ги и цари ги. Милост за Розали и Христи, за Алис и Пол, за пълно и царени. Милост за сестра Милена в болницата. Пани Катака, милост за Иоанна, бучка на гърдите. Милост за Десислава, Господи. Милост за такива хора, с които родителите, бабите, майките са магиосници. Помилвай ги, Господи, смири се за тях. Милост за сестрата и зетът на Виолет от Благоевград. Благодарим и ти за изцелението им от коронавирус. Милост за Светелина и сестра и за задумяване. Милост за Димчо, за Гергана, за Неделин и целия му дом. Милост за Йордан за изцеление на краката и говора. Милост за Цветанка за изцеление на стави кости и гръбнак. Милост за Николай за съпруга. Милост за другата Цветанка за изцеление. Милост за Васил, който е попаднал сега също коронавирус. Милост за Мариана и Теодора, незрящи. Помилвай ги, Господи. Милост за Цветелина и Валентина. Милост за Петрана от Асеновград. Милост за Димитър, 66 годишен. Рак на белия дроб. Милост за Йонка. Господи, предай и вяра. Моля те, Господи, за всички тия люди. Нека техните имена да бъдат представени пък като устна молба за благословението, за изцелението и за разрешението на техните проблеми. Сега те молим, нека да мине силата ти, Души Святи, от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни. Тая сила да мине през нас и да изгори всякакъв вирус, всяка болест, всяко страдание, да изчезне в името на Исус. И затова те молим и сега, понеже вярваме, че си тук с Твоя Дух, Господи Исусе Христе, докосни си до всеки един от нас. На времето хората се тълпяха в теб, натискаха се и една жена си мислеше, само ако се докосна до дрехата му ще оздравея. Сега те молим и ти пък се докосни с Твоя Дух до нас. И нека Твоя Дух да мине от главата до петите ни и да бъдем изцелени от всяка болест и от всяка нужда. Слава да бъде ни! Алелуя! Изцелявай, Господи! Всяка болест! Изцелявай всяка немощ! Слава да бъде ни! Милост, Господи! Помилвай ни и благослови! Молим и ти за тия, които са обезверени, които с разклата на вярата ни. Милост, тия, които са оплашени. Господи, помилвай ги. Молим и те за малки и големи. Тия, които имат малко вяра, придай им вяра. Тия, които се колебаят, махни съмнението от тях. Сине Давидов, помилвай ни и царини от всяка болест и от всяка мъжа. Молим и те за брат Димитър Куличев, изцери го, укрепи го, възстанови го. Слава да бъде на името ти. Молим и те за брат Тодор, за Теодор, на Елия и за всички други Тодоровци. Господи, благослови ги, помилвай ги, слава, чест и поклон на името. И сега всички заедно желаем да ти се помолим. С молитвата, с която ти си ни научил, Господи Исусе, и като се молим и да казваме Отче наш, кой си на небесата,
да се сяда и моля ми на море, да дойде цялото на море, да бъде волята на море, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни довежда в изкушение, но избави нас от морали, защото е Твое царството и силата и славата во веки род. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Съвършител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и да видим Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един същен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците, и заради нашето спасение, срезан от небесата и се въплати от друга света му, и Ева Мария, и сина на човек, и бе растен за нас, при Понтия Пилата, и страда, и бе погреба, и възкръс на третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи от тясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И от Духа Святаго, Господа, живоходящия, който от Отца изхожда, когото се помолагаме и прославяме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, пред нас свята, Вселенска и Апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живота в бъдещия век. Амин. Господи, моля Те, освети тези дрехи и освети людите, които ще ги вземат. Моля Те, помажи ги със Твоето присъствие, души святи, и когато бъдат поставени върху телата на болните, в името на Отца и Сина и Святия Дух заповядваме да напуснат телата им, амин, да напуснат душите, амин, да напуснат духовете, амин, да напуснат домовете, амин, всички болестни, зли, нечисти, магиостнически духове. В името на Отца, Сина и Святия Дух, амин, заповядваме на магиостническите духове да се върнат върху главите на магиостниците, амин, и телата им да бъдат предадени, амин, на омаломощаване, за да се спасят душите им. Амин. В името на Исус. Амин. Брат Станко, от Дупница май. От Дупница, да. Ти си железа работил. Виждам един железен квадрат, брат Петре, и друг, сложен на ъгъл, долу, обаче трябва да се заваря, да може нататък да се гради стоманена конструкция. Започната конструкция стоманена, но още не е довършена. Това виждам. Много ме е мъчо, че църквата се оплаши и хората, никой не идва. Никой. Но това не е страшно, той, аз му казах, да продължава да си проповядва, един човек да има, двама, трима. Том двама сте, нали, аз отивам на село на Велики четвъртък преди 3-4 години и свещеник ми, Петре, добре, че дойде, за да има богослужение, да има поне двама ви. Двама да не пея сам тук. Те после и то на Велики четвъртък. Искате тоя народ да бъде богослужен. На Велики четвъртък църквата празва. Ставай до там. Брата на Елия. Кой? Брата на Елият, само забравих името. Момчил. Една метла с дръжка така, ама не работи.
Така изправим. Чистене, чистене, чистене на домовете, ей хора, чистете домовете си. Абе, кайте се, бе, чистете греховете си. С това дете се набрал на Пареза. Да. Никола. Ограда, брат Петре, ама такава особена. Коло е с такъв плат. Е така ограда се прави на някоя градина. Ограда ли? Ама не е по постоянна ограда, като мисля като временна ограда така. Нещо трябва да се ограда под нещо, но какво не знам. И... И за пол сестра Алис, съпругът Пол. Тя ми припомни, че първият път, когато сме се молили за него, съм видял една котва. Сега виждам такава пак котва, ама голема котва, ама цялата вади се и цялата покрита като с водорасли, там тиня и това. Влияние от света, от водорасли, от отровите на света. Ами продължаваме да се молим и Господу се стигне. Първо се моли за бележките и като ги дигна, виждам българския трибагреник СВЕ. За пръв път имам такова видение, но това виждам. На небето има България и там тия бележки отиват в тронната зала и светиите, които са на небето, се молят за България и за тия хора, Господ да ги помил. За Мариан виждам един свещеник черно расо с черна килимявка и държи така голяма книга. Сигурно е Евангелие или нещо друго, понеже по време на службата се чете Божието Слово. За Нора. Значи виждам една купличка, която е с бяла рокля, така изпъната, с черна коса. Купличка малка. А може би има някаква кукла. Не е изключено да са и подарили някаква кукла. С бела рокличка и черна коса. Да. Така къса коса, не е. Къса коса. Къса коса е и чуплива, не е права. Котка ли, куче беше, имаше видение и тя каза, наистина дома има някакво куче, такова плюшено и тя го изсвърна. Сега пък има кукла с черна коса. За Йонка. Ами да дойде в църквата, ако е на крака, ако не е болна, да дойде в църквата. Поправи вкъщи. Йонка посещава католическата църква, ако не се лъжа, но не съм сигурен. Добре. Да, кажи. Да. Вие се молихте, извинявайте, аз забравих да кажа за Теодора и за една друга Йонка, също от ковид болна. Теодора пък ръцете я болят много. Теодора на Павел? Да. Добре. Помоли, била ли е вицирана, шинирана? Да, аз помислим, че за Йонка ще го. Аз казвам за тая Йонка, за която се молихме, която я познал. За Димитър Количев го виждам облечен в парадна униформа и в едната ръка държи щик. Щита на вяра. Щик. И за дрехите виждам да държиш един букет такъв с хартия опакован и така го дигаш. Угодно е на Бога да се носят дрехи и да се молим и върху тях. Защото разни лъжи учителки пишат по интернет, че това било окултизъм. Молитвите върху дрехите било окултизъм. Никакъв окултизъм. Допреха се до дрехата на Исус. Допираха се много хора, се опитваха да се допрат. Знаете, за кръвотечивост. Много хора донасяха
Оброци, дрехи, краката на апостолите и биваха изцелявани. Те да не би апостолите да се занимава високултизм. Казвай са. Така, вече го казах един път, ама пак ще го кажа. За болести, които са с демонично натоварване, изповядвайте се по мирния договор. Раци, ковид, тумори, каквото и да било такова, което се знае, че е с демонична опресия, изповядвайте се. Искам само да кажа един кратък пример. Людмил Ятански го знаете, той има църква в Люлин. Значи по време на казармата танк е минал през крака му и крака му беше смазан. Обаче имаше откровение, че целият му крак ще бъде слепен и ще бъде възстановен както си е бил и това е факт. И за още едно чудо, сестра Митра, която беше с тумор в главата, беше изцерена. Сега поради други обстоятелства тя загина, но факта на тези чудеса е факт и не може да бъде оспорван. Бог да ви благослови. Пропуснах да кажа, когато почнава се моли за нас, да се махат болести, непрекъснато идваше така топлина, топлина, топлина. Ай, някой ми каза. Не е видение. Не знам кой беше, че някой наш брат е пострадал, чупен му е крака, направили се операция, обаче кръка му сега са 6 см по-къс след операцията. Ама забрави, което и сега много, един след друг, аз трябва да ги пиша дома на тетера, Господ да бъде с него. Така, има ли някой друг да каже някакво видение, откровение? Кажи, сестра. Сънувах с нощетка. Нощетка сънувах. Да. Четам с една забратка от тието и огъл и така да се завързват така. И двата края тука, които висят, са завързани на една, на една педя разстояние по един възел. Не знам какво означава това. Еми нещо ти е, нещо си вързано, ама трябва да се молим и за отвързване, нещо възможно е. А сега докато се молих по време на молитвата, усетих сила тук точно в проблемата. Точно там. Ами, Господ да развържи тия възли и да ги махне, да те изцери Господ. Добре. А друг? Аз искам да споделя с светлиите на това богослужение едно откровение, което се получи няколко дни преди да се излее тази язва COVID. Да. Мога да го цитирам даже буквално. Идват тревожни дни, ала милостта блещи отгоре. За поука, за изобличение, за изцерение, за спасение и за победа. За всички уния, които приемат краягълния камък. За другите няма да има нито спасение, нито победа. Който приеме краягълния камък. Но аз вярвам, че вие всички тук сте го приемали. Вярвам. Но не ме карайте да се моля за безбожници и богохулници. Защото аз имах един сън пред седмицата, където хората са затънали в помия, в мръсотия и ходят по средата на улиците, а си има тротуар. Аз вървех по тротуар. И не искат да отидат на тротуар. И нали, аз ми казах, че една сестра е сънувала сън, че аз правя тротуар, плочки и казвам, вървете претовара, не дейте цапа там по средата да си цапате, защото нищо ли чисто няма да влезе в небесното царство. Но една жена се обадила и казала, ще влезе. Как така ще влезе? Божието слово казва, нищо ли чисто няма да влезе в небесното царство. Ще влезе, като си изпере дрехите през голямата скръп. Така че ония, които не искат да се пазят,
ще трябва да минат през голямата скръб, ако искат да стигнат до победа. Не вярвайте на тия лъжи, че бъдещите ви грехове са простени. Не го вярвайте, това е лъжа. Това е сатанинска пастирска лъжа от устата на пастирите. Вашите бъдещи грехове са простени. Треперете и не съгрешавайте, така пише Библията. Треперете и не съгрешавайте, това е Божието слово. А не се бойте, не се притеснявайте. Това е дяволското слово. Не се притеснявайте се. Аз се притеснявам. Да не сгреша. Да не извърша смъртен грех. Защото ще си изгубя всичко. Когато дойде Иван Томасян в дома ми, обладан от бесове като гадарилица, и неговата жена казва: бесовете го гонат по лозята, той пада по камъните, вечер се връща целия в рани, целия в кал и тиня. И той дойде при мен с жена си, представи се, че жена му, похвали се, че жена му е братовчетка на Желю Желев и затова трябва да им обърна по-големо внимание. Аз имах предварително откровение, ще ти предложи 50 лева, не ги пипай. И той не иска да дойде, остави 50 лева на масата. И му казах: коленичи тук до леглото да се моли. Той коленичи, беса в него, започна да гърми. Ти ли ще ме гориш, бе? Тия, които са в тебе, са от нашите. Няма да излезна. Сега ще ти кажа кои са нашите, кои са вашите. В името на моя небесен отец, и той: ваааа, не ме гони, не ме гони. Ако ме изгониш, разреши ми да отида в пастир Павел Иванов. Сега тук нагоре по стълбите има един пастир. Дали е той, може да е друг пастир Иванов. Той е, той. А? Той е. Разреши ми да отида в него. Как си е харесало? Не ти разрешавам. Дом. Не ти разрешавам. Той е християнин. И мома, беса в него, започна да се кикоти. Ха-ха-ха-ха-ха. Християнин. Беше християнин. И не само християнин. Той беше цар. Той беше спечелил царско достойно. Но всичко изгуби, защото стана предател. В него мога да влезе. А за Иван Томасян имах сън. Обладан от бесове, защото е бил информатор на секуритате. Руското, румънското, румънската държавна сигурност. Информатор е бил на секуритате и затова обладан от бесове. Но той беше освободен. Не тук, а там, къде беше при вас, при Бойка. От клубчето там, кой квартал беше? Там беше освободен. Дойде, стана отпред, поча да крещи, да вики. И аз му казах: сядайто там и мирувай на първия ред. Как ти името? Легион ми името. Тогава усети. Брат Христо има усещане, че има помазание, когато се молим Бог да ни помилва, да ни цари. Но тогава усетих някаква огромна сила отзад гърба ми. Усетих я. И тогава казах: в името на Исус излез. Той изкрещя, тигна се от стола, падна на стола. Обърна се към църквата и каза: брати и сестри, вие не знаете какво означава да бъдете обладани от бесове. Вие не знаете колко е страшно. Така че няма бъдещите ни врагове. Ако си станал предател, господин пастирю, не са ти простени грехове. Не са. Излез пред църквата и кажи като пастир Ангелов от баптистката: братя, аз съм ви предавал, моля и сестри, простете ми. Прощаваме ти. И аз вярвам, че той е в небето. Той си прави. Но ако хитруваш и се правиш,
Простени са ми бъдещите грехове, няма как да стане. Няма, защото Господ казва, ще извади кръвта на всички убити. Моя баща го убиха, моята леля я убиха. Кръвта им вика за отмъщение. Опита се и мен поне 5-6 пъти да ме ликвидира. Ако беха ме убили, моята кръв щеше да извика към Бог и убийците щеха да бъдат изправени на съд. А сега ще бъдат изправени всички престъпници, всички убийци. Кой знае колко народ са избили по този начин? Димчо ще ви каже какво каза Валентина. Ти била ли си инжекции на някой човек, за да умре? Да. Извикаме директора на болницата, той е от гадовете, удари му една инжекция да го ликвидираме. Ударихме една инжекция и той се замисля. Медицински персонал, доктори, убийци, медицински сестри, убийци. Е, къде ще се явите сега? Кръвта на тия убити хора вика за отмъщение. Ако бях останал там в болницата, нали, Господ ми каза, между другото, минаха такива студенти, беха дошли студенти на визитация, минаха и им казаха, този има мед в кръвта, той е олово в кръвта, той е манган в кръвта, за тоя, за мене не може да откриеме, има и метали, и неметали, какви ли не вътре в кръвта му отрови. Не знаем. И си отидах. Другите болни излезоха навън, аз не можех да хода, и останах в леглото. И се върна едно много красиво момче, може да беше и ангел, може да не беше в бели такава мантия. Доде при мен усмихна ми се и каза, веднага не пускай болницата, защото ще те ликвидират болница. Веднага не пускай. И след това дойде лекарката, лекуващата. Еми не може да откриеме от какво си натровил, не може да откриеме. Как ще откриете? Той е специална отрова, специално направена, за да не може да я откриете. Това не може да я откриете. И сега, ако некой е наредил на тоя привални ли, павални ли беше да го убият, еми тоя, който е наредил, какъв е? Еми убиете. Тоя, дето е наредил да го убият, е убият. Няма какво да се сърди. Това е истина. Това, което е наредил мен да ме убият, е убият. Изпълнителят си е отделен. Той просто си изпълнява задължението. Нали? И той е убият, но той е войник. И казва, изпълнявам заповед. И така, моля ви се, внимавайте какво слушате. Внимавайте какво четете. И свърлете от дома си тоя. Сега разбрах защо два пъти сълнувах Зарев, пастир Зарев. Некои знае ли нещо, къде се намира неговата дъщеря Ева? Аз знам за нея, че тя си е продала апартамента в София и си е купила по-ефтин апартамент в Радови, за да може да преживява с тия пари. След това, като ги изхарчила, е продала оня апартамент в Радомир и си е купила някаква къща около Сливница, някакво село. Пак за да може пък с тия пари да преживя. Оттам вече не знам къде е отишла и си мислех дали, както на брат Петко сънувах Васко, че ми показва, че майка му и дъщеря му са налегло и баща му и всички са болни, да не би Господ чрез Иван Зарев да се погрижиме за дъщеря му. Но сега разбрах защо. Защото първи път, когато го сънувах, беше пред Бачо Киро, аз влизам и искам... казвам му, брат Зарев, сънувал съм ти, той е пост, ще ми каже, защото 6 часа службата почва. Влезнах църквата, пълна до вратата. И аз минах малко напред. Той излезе на вона, представи някакъв американец и казва, брат Жан, не Жан бе,
Джон, брат Джон ще ни учи за напред и ще ни проповядва. И като започва брат Джон, обърнах се и църквата беше празна. Ето го, Джон Бивиер, който учи хората, че Дева Мария е родила още 4 синове и дъщери. И хората го разнасят по църквите, ама ти знаеш ли кой е това Джон? Джон е лъже учител. Това е Джон. И втория сън е, сънувам, че отивам пред Батчо Киро и го виждам, не го викам. Брат Заре, чакай да ти кажа, сънувахте преди два дена те сънувах. Все едно, че го виждам като жив. И отново влизам в църквата, по същия начин сънът се повтаря. Вътре е брат Игнат, брат Тодоренчев, други братя, които ги познавам. И после като се обърнах, църквата празна. Какво означава тази? Ами задачата на този Джон е да изпъди хората от църквите. Това е неговото. Как може, с нощи слушах този проповедник, тия християни да не приемат новото хваление? Тия християни да не приемат новото благовестие? Абе оставете ги тия стари песни ми. Те са стари вече, то е ми минало времето. Вярно ли? Не е верно. Лъжа. Обаждат ми се от Германия. Обаждат се от Англия и казват, брат Петре, кажи му на Димчо да не се сърди, че не пеят много добре, нали така, не се спява. Защото песните, които вие пеете, в тях ние усещаме помазание. В самите песни. Ама тия песни са дадени от Святия Дух. В тия песни са молитви. Кажете на Панталей, да не се притеснява за молитвата. В молитвата му има помазание. Да не се притеснява. Пейте ги тия песни, бе. Пейте ги. И ние ги пееме заедно с вас. В тия песни има помазание. Макар че вашите, този Мариан, Мариан от Велико Търно, макар че във вас, вашето пеене, няма музикален съпровод, макар че другите песни са изработени, професионално, не чувствам в тех помазани. Това го каза Мария. Не чувствам в тех помазани. Във вашите песни, които вие ги пеете един напред, един назад, има помазание. Но ви моля, брат Панчо, за теб се отнася. Ти малко не чуваш, не бързай напред, не бързай назад. Или пей по-тихичко и се слушвайте се, бе, брат. Слушвайте се. Нали? Знам от опит, Димчо дават добър тон, другите дават или много високо, или много ниско. И аз съм го усетил и затова му казвам той. И слушайте се в това, което той пее. И имайте предвид, че има правило, правило, решение на Вселенски събор. Хористите, когато пеят в църквата, никой да не издига гласа си много високо, да не крещи. Никой. Защото това е, иска да се представи пред Бог. А да се вслушва и да пее с сърце. Не само с уста, но и с сърце, от сърце да пее. Добре, имате ли нещо да кажете, да свидетелствате сън, видение, откровение? Има ли? Ако няма, да се изправи. И сега, благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общанието и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С чедата ви, Амин. С църквата му на това място, Амин. С църквата Христова в град София, Амин. В цяла България, Амин. И в целия свят, Амин. От сега и до века. Амин. До нови срещи.